Робърт Лъдлъм, Ерик Лус Бадер. Присъдата на Борн, по молба на своя ментор професор Спектър, Борн се включва в преследване на опасна терористична организация, застрашаваща важен обект в Съединените щати. След смърта на стария си директор ЦРУ е пред разпадане и шефът на Пентагона с всички средства се стреми да го вземе под свое ръководство. Неговата цел е да залови Борн, нещо, което ЦРУ не е способно да направи. Опасният убиец Леонид Аркадин, главното оръжие на терористите, унищожава всеки по си път. Невероятно оплетеният сюжет с разкрития и обрати на всяка крачка е специалност на автора Ерик Ван Лас Бейдер. В присъдата на Борн динамиката и непредвидимите ситуации оставят читателя бездъх, а сложните взаимовръзки между героите не се изясняват до последната страница. Кого ще победи Борн този път и дали наистина ще е победител, на и Линда джаряпка с благодарност и обич. Благодаря на храбрите репортери в Екзел, Приключенията на Борн в Москва и историята на Аркадин в Нижни Тагил нямаше да съществуват без тяхна помощ. Греко Интер за това, че ми обясни логистиката по пренасене на втечнен природен газ. Хенри Морисън за раждането на идеи по всяко време. Бележка към моите читатели. В своите романи се опитвам да бъда колкото се може по-достоверен но в края на краищата това е художествена измислица. За да направя историята колкото се може по-вълнуваща, неизбежно съм си позволявал творчески волности тук, там с местата, обектите и възможно е дори с времето. Вярвам, че читателите ще пренебрегнат тези малки аномалии и ще се насладят на пътешествието. Пролог. Строго охранявана затворническа колония, 13, Нижни Тагил, Русия, Кампионед, Италия, Швейцария. Докато четиримата затворници, Чакаха боря Макс да се появи. Те се облягаха на стените, чието студ вече не им влияеше. Отвън, в затворническия двор, където пушиха скъпи цигари от черния пазар, направени от тръпчив черен турски тютюн. Те разговаряха помежду си, всмуквайки парливия дим в дробовете си и изтласквайки го на кълбета, които сякаш се втвърдяваха от мразовития въздух. Над главите им висеше безоблачното небе а трепкащата звездна светлина го превръщаше в бездънна емайлирана черупка. Голямата мечка, рис, ловджийски кучета, персей, същите тези съзвездия горяха в небето над Москва, хиляда километра на югозапад, но колко различен беше животът тук от луксозните топли клубове на Трюхгорни вал и улица Садовническа. През деня затворниците от колония 13 изработваха части за Т-90, страховития боен танк на Русия. И за какво ли говорят нощен хора без съвест и чувства? Странно, но за семействата си. В това да се прибереш вкъщи при жената и децата имаше стабилност, която определяше предишния им живот така, както масивните стени на строго охраняваната колония 13 определяха сегашния. Какво ли не правеха, за да печелят пари? Лъжеха, мамеха, крадяха, изнудваха, шантажираха, измъчваха и убиваха. Само това знаеха. Изискваше го реалността, иначе щяха да са мъртви. Техният живот беше извън човешката цивилизация. Да се върнат към топлината на близката жена, към домашния мирис на цвекло, варено зеле, задушено месо, към огъня на парливата водка. Беше уют, към който всички изпитваха носталгия. Носталгията ги свързваше толкова сигурно, както и татуировките на тяхната сенчеста професия. Тихо изсвирване прорязам разовития, нощен въздух и разтвори техните спомени като терпентин върху маслена боя. Нощта изгуби всичките си въображаеми цветове и пак стана синьо, черна. Щом Боря Макс се появи. Макс беше едър човек. Мъж, който вдигаше тежести по цял час, после 90 минути скачаше на въже всеки божи ден, откакто беше вътре. Като наймен убиец за Казанская, клон на руската групировка, която пласираше наркотици и коли на черно, той се ползваше с известен статут сред останалите 1500 затворници от колония 13. Охраната се страхуваше от него и го презираше. Репутацията му вървеше преди него, както сянка по залез. Беше нещо като окото на буря, около което се вихреха бушуващите ветрове на насилието и смърта. Казанская или не Казанская, Макс трябваше да бъде наказан, иначе всички знаеха, че дните им в колония 13 са преброени. Усмихнаха се на Макс. Един от тях му предложи цигара, друг му я запали. Щом той се наведе напред и свишепи, за да опази от вятъра нежното пламъче. Другите двама сграбчиха ръцете на Макс, а онзи, който му беше предложил цигарата. Забив слънчевия му сплит и импровизиран нож, старателно наточен във фабриката на затвора. В последния миг Макс отблъсна ножа с превъзходно привично перване на ръката. Мъжът с изгорялата кибритена на клечка незабавно стовари злосте на перкът в брадата на Макс. Макс се улюля към гърдите на двамата мъже, но в същото време настъпи с левия си бутуш стъпалото на един от мъжете, които го удържаха. Като измъкна лявата си ръка, той изви тялото си в остра дъга и заби вирнатия си лакът в гръдния кош на мъжа, който беше хванал дясното му рамо. За миг освободен, облегна гърба си на стената дълбоко в сенките. Четиримата стесниха кръга, готови да го убият. Този с ножа пристъпи напред, друг хлъзна извито парче метал по кокълчетата на пръстите му. Борбата започна не на шега с болезнено пъшкане и напрежение, спорой пот и рукнала кръв. Макс беше силен и хитър. Репутацията му беше съвсем заслужена, но макар че удряше с всичка сила, пред него имаше четирима непоколебими врагове. Щом събореше някой от тях на колене, друг заемаше мястото му, така че винаги оставаха поне двама, които да го бият, докато другите се прегрупираха и възстановяваха доколкото могат. Четиримата не си правеха иллюзии каква задача им предстои. Знаеха, че никога няма да успеят да надвият Макс при първата, а даже и при втората атака. Планът им беше да го изтощят, като се редуват. Те си взимаха почивки, но на него такива не му бяха позволени. И изглежда това вършеше работа. Окървавени и насинени, те продължиха безмилостното нападение, докато Макс не вкара ръката си в гърлото на един от четиримата. Онзи със самоцелния нож и не смачка хрущяла на ларинкса. Докато мъжът се улюляваше в ръцете на своите другари, задушен като риба на кука, Макс изтръгна ножа от ръката му. После очите му се облещиха, и той се превърна в инертна маса. Кръвожадни, заслепени от ярост, останалите трима се нахвърлиха срещу него. Атаката им почти успя да пробие защитата на Макс, но той се справи с тях спокойно и ефикасно. Мускулите се издуха по ръцете му, щом се обърна и застана с лявата си страна към тях, като им предостави по-малка мишена, дори когато използваше ножа с кратки, порязващи бръсвания и пробождания, за да нанася защитна линия от рани, които, Макар и недълбоки, лееха потоци кръв. Опитът на Макс да парира тяхната тактика, да го изтощят, беше преднамерен. Изтощението беше едно нещо – загубата на кръв, друго. Един от нападателите му се хвърли напред, подхлъзна се в собствената си кръв и Макс го блъсна на земята. Това създаде благоприятна възможност и онзи с импровизираната резачка на кокълчета се приближи и удари отстрани с парчето метал Макс по врата. Макс изведнъж изгуби дъх, и сили. Останалите мъже изрязаха отвратителна татуировка върху него и бяха на косам да го разкъсат, когато от мрака изникна човек от охраната и започна да ги отблъсква всяка дървена палка, чиято сила беше далеч по-ефикасна от всяко парче от метал. Не рама изпука под майсторски овладяната палка. Друг от мъжете остана с разбит от страни череп. Третият хукна да бяга, но беше ударен точно в третия прешлен, който при сблъсъка се струши и счупи гръбнака му. Какво правиш? Попита Макс пазача между опитите пак да си върне контрола върху дишането. Мислех, че тия копелета са подкупили цялата охрана. Така е. Пазачът хвана Макс за лакътя. От тук посочи той слъщящия край на палката. Макс присви очи. Това не е пътят обратно към килиите. Искаш ли да излезеш от тук или не? Попита пазачът. Макс кимна, ориентирайки се в ситуацията, и двамата мъже забързаха с широки крачки през пустия двор. Пазачът вървеше притиснат до стената и Макс последва примера му. Той забеляза, че се движат с обмислено темпо извън лъчите на блуждаещите прожектори. Нямаше време да си мисли кой е пазачът. Освен това, някъде дълбоко в съзнанието си Макс очакваше нещо подобно. Знаеше, че неговият шеф, главата на Казанская, няма да го остави да гние в колония 13 до края на живота си, дори само защото беше твърде ценен кадър, за да го оставят да гние. Кой изобщо можеше да замести великия Боря Макс? Може би само един – Леонид Аркадин. Но Аркадин, който и да беше той, а Макс не познаваше човек, който да го е срещал или да е зървал лицето му, не би работил за Казанская или някоя от фамилиите. Той беше на свободна практика, последният от тази изчезваща порода. Ако изобщо съществуваше, в което Макс искрено се съмняваше. Макс беше израснал с приказки за таласами, притежаващи всякакъв вид невероятни сили. По някаква извратена причина руснаците изпитваха удоволствие от това да плашат децата си. Но всъщност Макс никога не беше вярвал в таласа ми, никога не се беше страхувал. Както нямаше причина да се страхува и от призрака на Леонид Аркадин. Пазачът вече беше отворил една врата, в която се шмугнаха точно когато лъчът на прожектора пропълзя по камъните, към които преди секунди бяха притиснати. След няколко завоя Макс се озова в коридора, който водеше към мъжките душове, а зад тях, Макс знаеше, беше един от двата входа към крилото на затвора. Макс нямаше представа как смяташе този пазач да го преведе през пропускателния пункт, но не си губеше времето да гадая мислите му. До сега знаеше точно какво и как да прави. Човекът явно беше професионалист. Познаваше затвора и очевидно имаше як гръб. Първо, за да влезе тук. Второ, за да се движи свободно наоколо. Шефът на Макс беше навсякъде. Докато се придвижваха надолу по коридора към душовете, Макс попита. Кой си ти? Името ми не е важно, отвърна пазачът. Важно е кой ме праща. Разговорът се водеше в неестествената тишина на нощния затвор. Руският на пазача беше безупречен, но за опитното око на Макс той не приличаше нито на руснак, нито на грузинец, чеченец, украинец или пък на азербайджанец. За Макс беше дребен, но в края на краищата по неговите стандарти почти всички бяха дребни. Изглеждаше в добра форма обаче, а отговорите бяха прецизно премерени. Създаваше впечатление за необикновеното спокойствие на правилно овладяната енергия. Не правеше движение, освен ако не беше необходимо, и така използваше само нужното количество енергия, не повече. Самият Макс правеше нещо подобно за това за него беше лесно да забележи точните симптоми, които другите биха пропуснали. Очите на пазача бяха белезникави, изражението му мрачно, почти отсъстващо, като на хирург в операционна зала. Светлата му коса беше гъста отгоре, подрязана в стил, който би бил непознат за Макс, ако не беше почитател на международните списания и чуждите филми. Всъщност, ако Макс не беше по-добре запознат, би казал, че пазачът е американец. Но това бе невъзможно. Шефът на Макс не наемаше американци. Той ги поглъщаше. Значи те праща Маслов, каза Макс. Дмитрий Маслов беше главатарят на Казанския. Всичко е заради шибаното време, да ти кажа. 15 месеца на това място са като 15 години. В този момент, щом застанаха рамо до рамо при душовете, пазачът, без да се завърти изцяло, замахна с палката и удари Макс странично по главата. Макс, съвсем неподготвен, се олюля и се свлече на голия циментов пот в банята, който вонеше на плесен, дезинфектант и на мъже, които не поддържат необходимата хигиена. Пазачът го подхвана така безгрижно, сякаш тази вечер беше излязал на среща с момиче под ръка. Замахна с палката почти мързеливо. Удари Макс в левия бицепс достатъчно силно, че да го изтика към редицата душове, които стърчаха от подгизналата задна стена. Но Макс не желаеше да го избутва нито този пазач, нито който иде щом палката и свистя надолу от върхната точка на дъгата, Макс пристъпи напред и разцепи траекторията на удара с стегната ръка. Попаднал в линията на защита на пазача, вече можеше да предприеме най-адекватното действие в дадената ситуация. Самоделният нож беше в лявата му ръка. Нахвърли се с острието напред. Когато пазачът се отмести, за да го блокира, той замахна нагоре и го поряза свърха на острието. Беше се прицелил да среже отдолу китката, където минаваха вените, и ако успееше да ги пререже, ръката щеше да стане безполезна. Рефлексите на пазача обаче бяха бързи, като неговите, и острието попадна върху ръкава на коженото яке. Но не проникна в кожата, както би трябвало. Макс имаше време само да отбележи, че якето сигурно е покрито с кевлар или някакъв друг непробиваем материал, преди мазолестият край на ръката на пазача да избие ножа от стиснатите му пръсти. Следващият удар го изтърколи назад. Той се спъна в един от отводнителните канали. Петата му хлътна вътре и пазачът заби подметката на бутуша си странично в коляното на Макс. Чу се ужасяващ звук от триенето на кост в кост, докато десният крак на Макс се огъваше. Штом пазачът се приближи и каза «Не ме е пратил Дмитрий Маслов, а Пьотър Зилбер». Макс се бореше да измъкне от канала петата си, която вече не усещаше. «Не знам за кого говориш». Пазачът го сграбчи отпред за ризата. «Ти уби брат му Алексей!» С един изстрел в тила. Намериха го в Москва река. Това беше по работа, отвърна Макс. Просто работа. Да, добре, а това е лично, каза пазачът, докато забиваше коляно в четала на Макс. Макс се преви на две, когато пазачът се наведе да го издърпа, Макс го удари с глава в брадата. Между устните му бликна кръв, щом зъбите му пробиха езика. Макс използва предимството си и заби умрук над бъбрека на пазача. Той облещи очи, единственият симптом, че усеща болка. И ритна Макс по струшеното коляно. Макс падна и остана да лежи. Агонията го заля като река. Докато се опитваше да я надмогне, пазачът отново го ритна. Усети, че ребрата му поддават, а бузата му опря вонящия циментов пот. Лежеше зашеметен, без да може да се изправи. Пазачът хлекна до него. Като видя гримасата му, Макс изпита известно задоволство. Но само това му беше писано да получи като утеха. Имам пари. Немощно изпъшка Макс. Заровени са на безопасно място, където никой не може да ги намери. Ако ме измъкнеш от тук, можеш да получиш половината. Над половин милион американски долара. Това само в беси пазача. Той силно удари Макс по ухото и пред очите му прехвърчаха искри. В главата му отекна болка, която за всеки друг би била непоносима. Мислиш ли, че съм като теб? Че не съм лоялен? Той се изплюв лицето на Макс. Горкият Макс направи фатална грешка, че уби това момче, Хора като Пьотър Зилбер никога не забравят. Те имат начини да преместят и небето, и земята, за да получат това, което искат. Добре, прошепна Макс. Вземи ги всичките. Повече от един милион долара са. Пьотър Зилбер те иска мъртъв. Макс, дойдох тук, за да ти го кажа. И да те убия. Изражението му леко се промени. Но първо, той опа на лявата ръка на Макс и стъпи върху китката му, като я притисна за по-сигурно върху грубия цимент после извади дебели градинарски ножици. Това действие извади Макс от летаргията, причинена от болката. Какво правиш? Пазачът хвана палеца на Макс, на чиято обратна страна имаше татуировка на череп, същата като по-голямата на гърдите му. Тя беше символ на високия статут на Макс в гибелната му професия. Освен, че иска да знаеш кой е човекът, поръчал смъртта ти, Пьотър Зилбер настоява за доказателство, че си ликвидиран Макс. Пазачът нагласи ножиците в основата на палеца на Макс, после стисна дръжките. Макс издаде гърлен звук, не много различен от този на бебе. Като касапин пазачът уви палеца в парче амбалажна хартия, стегна го с ластик и го прибрав на Илонов плик. Кой си ти? Успя да промълви Макс. Името ми е Аркадин, отвърна пазачът. Той разтвори ризата си, откривайки татуировка на две свещи върху гърдите си. Или в твоя случай смъртта, с едно елегантно движение Аркадин счупи врата на Макс. Хладните алпийски слънчеви лъчи осветяваха към пионе Дителия, малък прелестен италиански анклав, на две трети от квадратна миля, сгушен в точната като часовник подредба на Швейцария. Заради отличното му разположение в източния край на езерото Лугано анклавът беше и удивително живописен, и прекрасно място за постоянно жителство като Монако той беше данъчен рай за заможните личности, които притежаваха великолепни вили и проиграваха безсмислено часове в казино Ди Кампюне. Парите и ценностите можеха да се съхраняват в швейцарските банки, заради тяхната справо заслужена репутация за дискретно обслужване, напълно защитено от любопитните очи на действащия международен закон. Това малко известно идилично място избра Пьотър Зилбер за своята първа среща очи в очи с Леонит Аркадин. Беше се свързал с него чрез посредник по различни причини за безопасност, които не позволяваха да влизаш в контакт с наемния убиец директно. Още от ранна възраст Пьотър беше научил, че не съществува нещо като склонност към прекомерна предпазливост. Да си роден в семейство, стайни означаваше да носиш тежък товар от отговорност. Застанал на възвишението точно край Тоне, пред Пьотър се откриваше смайваща гледка към тъмно-червените керамидени покриви на дървените вили и жилищните сгради, опасаните с палми квартали на града, небесно-сините води на езерото и планините, чието разклонения бяха покрити с мъгливи вуали. Докато седеше в сивото си БМВ, от време на време до него достигаше далечното бръмчене на моторници, които оставяха бели разпенени и във водата. Всъщност, част от ума му вече беше тръгнала на предстоящото пътуване. След като се здоби с откраднатия документ, той го беше изпратил по дългия път и своята мрежа до най-отдалечения и край. Престоят тук го вълнуваше по най-необикновен начин. Очакването на това, което предстоеше, на големите похвали, които щеше да получи особено от баща си, го наелектризираше. Аркадин му се обади от московското летище, за да му каже, че операцията е минала успешно и носи със себе си физическото доказателство, искано от Пьотър. Пьотър беше поел риск, като тръгна след Макс, но той беше убил брат му. Трябваше ли да забрави оскърблението? По-добре от всеки познаваше неумолимия принцип на баща си да се крие в сенките, да остава незабележим, но според Пьотър този акт на отмъщение си струваше риска. Освен това, беше се справил с проблема чрез посредници, както според него би поступил и баща му. Като чу дрезгавото ръмжене на автомобилен двигател, той се обърна и видя тъмно син Мерцедес, който се изкачваше по склона. Единственият реален риск, който поемаше, беше точно сега и това според него не можеше да се избегне. Ако Леонид Аркадин беше в състояние да проникне в колония 13 в Нижните гил и да убие Боря Макс, значи той беше човекът за следващата задача, която Пьотър си беше наумил. Нещо, за което баща му трябваше да се погрижи още преди години. Сега имаше възможност да довърши онова, което баща му беше твърде боязлив да предприеме. Плячката принадлежи на смелите. Документът, с който се беше здобил, доказваше, че времето за предпазливост изтича. Мерцедесът спря до неговото БМВ и от него с плавни движения на тигър излезе мъж с светла коса и дори още по-светли очи. Той не беше много едър, не беше изпрекалено развити мускули, както повечето от служителите в руските групировки. Но въпреки това нещо у него излъчваше безмълвна заплаха, която според Пьотър беше впечатляваща. От съвсем ранна възраст Пьотър беше в контакт с опасни хора. На 11 години уби мъж, който беше заплашил майка му. Не се колебани ни най-малко. Ако беше се поколебал, онзи след обед на азербайджанския пазар майка му щеше да умре от ръката на убиец с нож. Този убиец, както и други през годините, беше изпратен от Семьони Купов, безмилостният отмъстител на бащата на Пьотър, човекът, който в този момент необезпокояван обитаваше своята вила на Виелемарко Кампионе, на по-малко от миля от мястото, където сега стояха Пьотър и Леонид Аркадин. Двамата мъже не се поздравиха, не се обърнаха един към друг по име. Аркадин извади куфърчето от нераждаема стомана, което Пьотър му беше изпратил. Пьотър се пресегна за близнака на куфърчето в своето БМ. Размяната стана върху капака на Мерцедеса. Двамата сложиха куфърчетата долу едно до друго и ги отключиха. В това на Аркадин беше отрязаният пръст на Макс, опакован в хартия и найлон. В куфарчето на Пьотър имаше 30 000 долара в диаманти, единствената валута, която Аркадин приемаше за плащане. Аркадин търпеливо чакаше. Докато Пьотър разопаковаше палеца, той се взираше в езерото и може би му се искаше да е на някой от моторниците, които прокарваха пътеки далеч от сушата. По време на пътуването от Русия, палецът на Макс беше позавехнал. От него лъхаше определен мирис, който не беше непознат за Пьотър Зилбер. Беше погребал доста роднини и колеги. Обърна се така, че слънцето да освети татуировката и извади малка лупа, през която се втренчи в белязаното. Най-после прибра лупата. Труден ли се оказа? Аркадин се обърна с лице към него. За момент настойчиво се взря в очите на Пьотър. Не особено. Пьотър кимна. Той хвърли палеца по страмнината и метна празната турбичка след него. Аркадин, който прие това за приключване на сделката, посегна към пакета с диаманти. Извади бижутерска лупа Избра случайен диамант и го огледа със самоувереността на познавач. Щом кимна, удовлетворен от чистотата и цвета, Пьотър каза, какво ще кажеш да изкараш тройно повече от това, което ти платих за тази задача. Аз съм много заед човек, отвърна Аркадин, без излишни обяснения. Пьотър наклони почтително глава. Не се съмнявам. Приемам само поръчки, които ме интересуват. Семеон и Купов би ли те заинтересувал? Аркадин, замря неподвижен. Край тях минаха две спортни коли хвърчащи нагоре по пътя, сякаш бяха в Льоман. През ехото на гърлените им ауспуси Аркадин каза «Колко удобно, че случайно се намираме в малкото княжество, където живее Семен и Купов. Виждаш ли? Ухили се Пьотър. Знам точно колко си заед. 200 хиляди, каза Аркадин. Обичайните условия. Пьотър, който беше очаквал каква ще е таксата на Аркадин, кимна в знак на съгласие. Въжи незабавно при доставка. Съгласен!» Пьотър вдигна капака на багажника на бмв -то. Вътре имаше още две куфърчета. От едното той прехвърли в куфърчето върху капака на Мерцедеса 100 000 в диаманти. От другото подаде на Аркадин пакет с документи, в които имаше и сателитна карта, показваща точното местоположение на Икуповата вила, списък с неговите бодигардове и серия, подробни архитектурни планове на вилата, включително електрическите схеми, резервното захранване и подробности за охранителните инсталации на мястото. В момента и Купов се намира там, каза Пьотър. Как ще проникнеш вътре си е твоя работа? Ще държим връзка. След като прегледа документите и зададе някой друг въпрос, Аркадин ги сложи в куфарчето върху диамантите, штракна капака и метна куфарчето на пътническата седалка в Мерцедеса така леко, сякаш беше пълно с балони. Утре по същото време, точно тук, каза Пьотър, докато Аркадин сядаше зад волана. Мерцедесът запали и двигателят му замърка. После Аркадин включи на скорост. Щом Мерцедесът се плъзна по шосето, Пьотър се обърна и тръгна към своето БМВ. Чу скърцане на спирачки, обръщане на кола и като се обърна, видя, че Мерцедесът се засилва право срещу него. За момент остана парализиран. Какво прави той по дяволите? Най-после хукна да бяга. Но Мерцедесът вече го връхлиташе, радиаторната решетка се блъсна в него и го закова странично в БМВ-то. През мъглата на агонията Пьотър видя, как Аркадин излиза от колата си и тръгва към него. После нещо в него подаде и той потъна в несвяст. Дойде на себе си в кабинет с ламперия, в който проблясваха окачени месингови предмети и потънал в исфахански килими ярки, наситени цветове. От мястото си виждаше бюро и стол от орехово дърво, както и огромен прозорец, който разкриваше изкрящите води на езерото Логано и забулените планини отзад. Слънцето клонеше ниско на запад и хвърляше дълги ярко-сини сенки над водата и нагоре по боядисаните в бяло стени на Кампионет Италия. Пьотър беше вързан за обикновен дървен стол, който изглеждаше сякаш не на място в заобикалящата среда на богатство и власт. Опита да си поеме дълбоко въздух и изтръпна от острата болка, погледна надолу и видя бинтове, здраво увити около гърдите си. Сигурно имаше някое спукано ребро. Поне се върна от страната на мъртвите. За малко се бях притеснил. Беше мъчително за Петър да обърне глава. Всеки мускул в тялото му сякаш гореше, но не можеше да потисне любопитството си. Затова прехапа устни и продължи да извръща глава, докато в полезрението му не попадна мъж. Беше дребен и прегърбен. Над големите му воднисти очи бяха закрепени очила с кръгли стъкла. Върху скалпа му с бронзов тен, очертан и набразден като пасище, нямаше нито един косъм. Но сякаш за да компенсират плешивото му теме, неговите вежди бяха поразително гъсти и се извиваха като даги на точните орбити. Изглеждаше като някакъв лукав турски търговец от леванта. Семьони Купов, каза Пьотър. Той се закашля. Чувстваше устата си скована, сякаш я бяха натъпкали с памук. Усети бъкарено соление вкус на собствената си кръв и смъка преглътна. И Купов можеше да се премести, за да не се налага на Пьотър да извива врат, но не го направи. Вместо това сведе поглед към дебелия свитък, разгънат на бюрото. Знаеш ли, тези архитектурни планове на вилата ми са толкова подробни, че научавам за сградата неща, които преди не съм знаел. Например, тук под винарската изба има цял подземен етаж. Той прокара тлъстия си показалец по листа. Предполагам, че ще отнеме известно време да стигнем до него, но кой знае, може да се окаже полезен. Отметна рязко глава и прикова поглед в Пьотър. Например, може да е идеалното място за твоя затвор. Ще съм сигурен, че дори и най-близкият ми съсед няма да чуе крясъците ти. Той се усмихна зловещо. А ти ще крещиш, Пьотър, това ти го обещавам. Главата му се завъртя и искрите в очите му затърсиха някой друг. Нали, Леонид? Сега в полезрението на Пьотър влезе Аркадин. Той внезапно хвана с една ръка главата на Пьотър, а с другата го стисна между челюстите. Пьотър нямаше друг избор, освен да отвори уста. Аркадин провери зъбите му един по един. Пьотър знаеше, че търси изкуствен зъб, пълен стечен циенит. Смъртоносно хапче. Всичките са негови, каза Аркадин, като остави Пьотър. Любопитен съм. Обади се и Купов. Как изобщо си набави тези планове Пьотър? Пьотър, който очакваше нещо лошо, не отговори. Но изведнъж се затресе толкова силно, че зъбите му затракаха. И Купов даде знак на Аркадин и той го уви издебело одеяло. И Купов донесе резбован стол от черешово дърво, сложи го срещу Пьотър и седна. Продължи, сякаш изобщо не очакваше отговор. Трябва да призная, че това показва доста голяма инициативност от твоя страна. Значи умното момче се е превърнало в умен млад мъж. И Купов свира мене. Изобщо не съм изненадан. Но чуй ме сега. Знам кой си ти всъщност. Мислеше, че можеш да ме заблудиш, като постоянно си сменеш името ли. Истинският проблем е, че ти разрови гнездосо си, за това няма какво да се изненадваш, ако те ожилят. И пак ще те ожилят, и пак, и пак, той се наведе напред към Пьотър. Колкото и много аз и баща ти да се презираме, ние израснахме заедно. Някога бяхме близки като братя. Така, от уважение към него няма да те лъжа, Пьотър. Това твое нагло нападение няма да свърши добре. Всъщност, то беше обречено още от самото начало. И искаш ли да знаеш защо? Няма нужда да отговаряш, Разбира се, че искаш. Земните ти потребности те предадоха, Пьотър. Онова възхитително момиче, с което си лягаш последните 6 месеца, принадлежи на мен. Знам, мислиш, че това не е възможно. Знам, че подробно си е проучил. Така действащи. Предогадих всичките ти разследвания. Направих така, че да получиш отговорите, които имаше нужда да чуеш. Пьотър, който се взираше в лицето на Икупов, усети, че зъбите му пак тракат, колкото и силно да стискаше челюсти. Чай, моля те, Филип, каза Икупов на някакъв невидим човек. Няколко минути по-късно строен млад, мъж постави английски, сребърен сервис за чай върху ниска масичка до дясната ръка на Икупов. Като любимия, Чичо Икупов наля чая и му сложи захар. Поднесе порцелановата чашка към посинените устни на Пьотър и каза «Моля те, Пьотър, пини! За твое добро е!» Пьотър с поглед отклони предложението. «А, да, разбирам!» каза Икупов. Той отпи от чашата, за да увери Пьотър, че това е само чай, после пак му я поднесе. Ръбът затрака по зъбите на Пьотър, но накрая Пьотър отпи. Първо бавно, после по-ненаситно. Когато чаят свърши, треперенето на Пьотър беше стихнало. По-добре ли се чувстваш? По-добре ще се чувствам, отвърна Пьотър, когато се махна от тук. Аха ми опасявам се, че това няма да стане още известно време, каза и Купов, ако изобщо стане освен ако не ми кажеш онова, което искам да знам. Той придърпа стола си по-близо и сега от благото изражение на любящ чичо нямаше и следа. Ти открадна нещо, което принадлежи на мен, каза той. Искам си го обратно. То никога не ти е принадлежало. Ти пръв го открадна. Пьотър му отвърна с такава жлъч, че и Купов каза. Ти ме мразиш толкова силно, колкото обичаш баща си. Това е основният ти проблем, Пьотър. Никога не се научи, че любовта и омразата по същество са еднакви в това, че човекът, който обича, може да бъде манипулиран толкова лесно, колкото и човекът, който мрази. Пьотър присви уста, сякаш думите на Икупов бяха оставили в нея горчив привкус. Така или иначе е твърде късно. Документът вече пътува. Изведнъж поведението на Икупов се промени. Лицето му се стегна като юмрук. Някакво напрежение придаде на цялото му дребно тяло вид на оръжие, готово за изстрел. Къде го изпрати? Пьотър само свира мене. Лицето на Икупов моментално почерня от гняв. Мислиш ли, че не знае нищо за информацията и материалната част на съобщителния канал, който усъвършенстваш през последните три години? Така пращаш информацията, която открадна от мен, обратно към баща си, където и да е той. За първи път, откакто дойде на себе си, Пьотър се усмихна. Ако знаеше нещо съществено за канала, до сега да си го проверил. При тези думи Купов си възвърна хладния контрол над емоциите. Казах ти, че разговорите с него ще са безполезни. Обади се Аркадин, който стоеше зад стола на Пьотър. Въпреки това, отвърна и Купов, има известни правила, които трябва да се спазват. Аз не съм животно. Пьотър изсумтя и Купов се втренчи в пленника си. Като се отпусна в стола си, той претенциозно дръпна нагоре крачула си, кръстоса крак върху крак и сплете дебелите си пръсти долу на корема. Давам ти последен шанс да продължиш този разговор. Едва след като мълчанието се проточи почти нетърпимо дълго и Купов вдигна поглед към Аркадин. Пьотър, защо ми причиняваш това? Попита той с примирителен тон. После се обърна към Аркадин. Започвай! Въпреки силната болка Пьотър се изви колкото му беше възможно, но не можа да види какво прави Аркадин. Чу звука от инструменти върху метална количка, чието колела се търкаляха по килима. Пьотър пак се обърна. Не ме плашиш! Нямам намерение да те плаша, Пьотър, отвърна и Купов. Смятам да те нараня много, много лошо. С болезнен гърч светът на Пьотър се сви до точицата на звезда в нощното небе. Беше заключен в пределите на собственото си съзнание, но независимо от цялата му подготовка, от всичката смелост, не успя да изолира болката. На главата му имаше качулка, завързана здраво около врата. Това увеличаваше болката стократно, защото независимо от безстрашието си, Пьотър се поддаваше на клаустрофобия. За човек, който никога не беше влизал в пещера, малки пространства или дори под вода, качулката беше най-лошата възможна среда. Сетивата му казваха, че всъщност изобщо не е затворен, но разумът му не искаше да приеме тази информация, беше изпаднал в пълна паника. Болката, която Аркадин му причиняваше, беше едно, а усилването й съвсем друго. Умът на Пьотър безконтролно се въртеше. Усещаше, че го завладява бяс на вълка, който хванат в капан, започва като обезумял да прегризва крака си. Но разумът не беше крайник, не можеше да го прегризе. Смътно чу, че някой му задава въпрос, чийто отговор знаеше. Не искаше да отговори, но знаеше, че ще го направи. Защото гласът му каза, че ако отговори, качулката ще падне от главата му. Побърканият му ум знаеше само, че качулката трябва да се свали. Вече не различаваше правилното и грешното, доброто и злото, истина и лъжа. Реагираше само на един императив – нуждата да оцелее. Опита се да раздвижи пръстите си, но приведен над него, мъчителят му сигурно ги притискаше с месестата част на дланите си. Пьотър не издържаше повече. Отговори на въпроса. Качулката не се смъкна. Той изрева от негодование и ужас. Разбира се, че не се смъкна, помисли си той в кратък миг на яснота. Ако бяха я свалили, той нямаше да има мотив да отговори на следващия въпрос и на следващия, и на следващия. А той щеше да отговори на всичките. Знаеше го със смразяваща кръвта сигурност. Макар част от него да подозираше, че качулката никога няма да се смъкне, неговият хванат в клопка ум щеше да рискува. Нямаше друг избор. Но сега, след като можеше да движи пръстите си, имаше друг избор. Точно преди вихрушката от лудост и паника отново да го връхлети, Пьотър направи този избор. Имаше един изход, и като отправи безмълвна молитва към Аллах, я погълна. И Купов, и Аркадин стояха над тялото на Пьотър. Главата му беше килната на една страна, устните му бяха много сини, а от полуотворената му уста излезе малко количество, но ясно забележима пяна. И Купов се наведе и по души мириса на горчиви бадеми. Не го исках мъртъв, Леонид. Бях съвсем ясен по този въпрос. И Купов беше опечелен. Как е успял да се докопа до цианида? Използвали са разновидност, на каквато никога не съм попадал. Самият Аркадин също изглеждаше огрижен. Бил е прикрепен с фалшив нокът. Щеше да проговори. Разбира се, че щеше да проговори, каза Аркадин. Вече беше започнал. Значи сам затвори устата си завинаги. И Купов завъртя глава с отвращение. Това ще доведе до сериозни последици. Той има опасни приятели. Ще ги намеря, каза Аркадин. Ще ги убия. И Купов поклати глава. Дори ти не можеш да убиеш всичките на време. Мога да се свържа с Миша. И да рискуваш да изгубиш всичко. Не. Разбирам привързаността ти към него. Най-добрият ти приятел – наставник. Разбирам потика да говориш с него, да го видиш. Но не можеш, не и докато това не свърши и Миша не се върне у дома. Толкова. Разбирам. И Купов отида до прозореца и застана с ръка на гърба, загледан в спускащия се мрак. Светлините трепкаха по крайщата на езерото и нагоре по хълмовете на Кампионе Италия. Докато съзърцаваше променения пейзаж, настъпи дълго мълчание. Ще трябва да променим разписанието. И ще започнеш от Севастопол като изходна точка. Използвай името, което взе от Пьотър, преди да се самоубие. Той се обърна и застана с лице към Аркадин. Сега всичко зависи от теб, Леонид. Тази атака се планира от три години. Предвидена е да осъкати американската економика. Остават само две седмици преди да се осъществи. Той е безшумно мина по килима. Филип ще те снабди с пари, документи, бойна техника, която ще избегне електронните детектори, всичко от което се нуждаеш. Намери този човек в Севастопол. Върни си документа и когато го направиш, проследи канала в обратен ред и го затвори. Така че никога да не го използват, за да застрашават плановете ни. Книга първа. Първа глава. Кой е Дейвид Уеб? Мойрат Ревър застанала пред бюрото му в Джордж Таунски университет, зададе въпроса, толкова сериозно, че Джейсън Борн се почувства длъжен да отговори. Странно, каза той. Никой не ме е питал за това преди. Дейви Туеп е експерт по лингвистика. Човек с две деца, които живеят щастливо с баба си и дядо си, родителите на Мари, Франчо в Канада. Мойра се намръщи. Не ти ли липсват? Ужасно ми липсват, каза Борн. Но истината е, че там им е много по-добре, какъв живот можех да им предложа аз? А има и постоянна заплаха от самоличността ми като Борн. Мари беше отвлечена и заплашвана, за да ме накарат да направя нещо, което нямах намерение да правя. Няма да повторя тази грешка. Но със сигурност ги виждаш от време на време. Колкото мога по-често, но е трудно. Не мога да си позволя никой да ме проследи до тях. Съчувствам ти, каза Мойра и наистина го мислеше. Тя се усмихна. Трябва да призная, че е странно да те видя тук в университетско градче, зад бюро. Тя се засмя. Да ти купя ли лула и сако с кръпки на лактите? Борн се усмихна. Тук съм добре, Мойра. Наистина. Радвам се за теб. И двамата трудно преживяхме смъртта на Мартин. Болко успокояващото ми е сигурно в работата на пълни обороти. Твоето очевидно е тук, в новия живот. Стар живот всъщност. Борно гледа кабинета. Мари беше най-щастлива, когато преподавах когато можеше да разчита, че ще се прибирам вкъщи всяка вечер на време, за да вечерям с нея и децата. Ами ти, попита Мойра. Беше ли най-щастлив тук? По лицето на Борн премина облак. Бях щастлив с Мари. Той се обърна към Мойра. Не мога да си представя, че ще успея да го кажа на някой друг, освен на теб. Рядък комплимент от теб, Джейсън. Такава рядкост ли са комплиментите ми? Като Мартин и ти си майстор в пазенето на тайни, каза тя. Но имам съмнение доколко здравословно е това. Сигурен съм, че изобщо не е здравословно, отвърна Борн. Но такъв живот сме си избрали. И като стана дума, тя седна на един стол срещу него. Дойдох по-рано от оговорката ни за вечеря, за да говоря с теб по служебен въпрос. Но сега, като виждам колко си доволен, не знам дали да продължавам. Борн си спомни първия път, когато я видя, слабичка, стройна фигура в мъглата, с тъмна коса която се виеше на кадрици около лицето й. Стоеше на парапета до Клойстърс, на реката Хътсън. Двамата бяха дошли тук да кажат с Богом на общия си приятел Мартин Линдрос, когато Борн храбро се беше опитал да спаси, но не успя. Днес Мойра беше облечена във вълнен костюм и копринена блуза, разтворена на врата й. Чертите й бяха волеви, с подчертан нос, доста раздалечени тъмно кафяви очи, интелигентни, леко извити по външните гълчета. Косата й падаше по раменете на вълни. У нея имаше необичайно спокойствие. Жена, която знае какво прави, която не би се оставила да я заплашва или тормози никой, нито мъж, нито жена. Може би заради последното Борн най-много я харесваше. В това отношение, макар и по никакъв друг начин, тя беше като Мари. Той никога не беше любопитствал за връзката и с Мартин, но предполагаше, че е била романтична, тъй като Мартин беше дал на Борн строги нареждания да изпрати дози на червени рози, ако той някога умре. Борн беше изпълнил това стъга, която беше толкова дълбока, че изненада дори и него. Седнала на стола с кръстосани стройни крака, тя изглеждаше като европейска делова жена. Беше му казала, че е наполовина французойка, наполовина англичанка, но гените й още носеха отпечатъка на древни венециански и турски предци. Гордееше се с пламъка на смесената си кръв, резултат от войни, нашествия, бурна любов. Продължавай. Той се наведе напред и сложи лакти на бюрото. Искам да чуя какво имаш да казваш. Тя кимна. Добре. Както ти казах, Next Gen Energy Solutions са завършили нашия нов терминал за течен природен газ в Лонг Бич. Първата доставка се очаква след две седмици. Хрумна ми идея, която сега изглежда напълно налудничева, но искам ти да ръководиш процедурите по безопасността. Шефовете ми се тревожат, че терминалът ще се окаже притегателна мишена за всяка терористична група, и аз съм съгласна с тях. Честно, не се сещам за по-подходящ от теб, който да осигурява безопасността. Поласкан съм, Мойра. Но тук си имам задължение. Както знаеш, професор Спектър ме назначи за ръководител на факултета по сравнително езикознание. Не искам да го разочаровам. Харесвам Доминик Спектър, Джейсън. Ти каза, че той е твой наставник. Всъщност, той е наставник на Дейвид Уеб, нали? Но аз първо се запознах с Джейсън Борн и имам чувството, че тези няколко месеца опознавах Джейсън Борн. Кой е наставникът на Джейсън Борн? Лицето на Борн помръкна, както ставаше при споменаването на Мари. Алекс Конклин е мъртъв. Мойра се размърда на стола си. Ако дойдеш да работиш с мен, към това няма да има прикрепен багаж. Помисли си, това е шанс да загърбиш миналия си живот. И като Дейвид Уеб и като Джейсон Борн. Скоро ще летя за Мюнхен, защото там изработват ключов елемент от терминала. Имам нужда от експертно мнение за него, когато проверявам спецификациите. Мойра, можеш да използваш безброй много експерти, но на ничие мнение не вярвам толкова, колкото на твоето. Това е елемент с решаващо значение Джейсън. Повече от половината стоки, доставени в Съединените щати, идват през пристанището на Лонг Бич. Затова предпазните мерки трябва да са нещо специално. Правителството на САЩ вече показа, че няма нито време, нито склонност да обезопасява търговския трафик. Затова сме принудени да го контролираме сами. Опасността за този терминал е истинска и сериозна. Знам колко си опитен в заобикалянето и на най-тайнствените охранителни системи. Ти си идеалният кандидат, който да приложи неконвенционални мерки на място. Борн се изправи. Мой Мойра Чуйме. Мари беше най-големият ласкател на Дейвид Уеб. Откакто тя умря, аз го зарязах напълно. Но той не е мъртъв, не е инвалид. Продължава да живее в мен. Когато заспя, сънувам неговия живот, сякаш е бил нечий друг и се събуждам плувнал в пот. Чувствам се така, сякаш част от мен е била отрязана. Не искам да се чувствам повече така. Време е да отдам дължимото на Дейвид Уеб. Вероника Харт стъпваше леко и дори небрежно, докато й даваха достъп през поредния пропускателен пункт на път за бункера в западното крило на Белия дом. Работата, която щяха да й предложат, директор на ЦРУ, беше страшна. Особено след миналогодишния двоен провал от убийства и огромни нарушения в сигурността. Независимо от това, тя никога не се бе чувствала по-щастлива. За нея беше жизнено важно да има усещане за предстояща цел. Да я изберат на този важен пост беше най-голямото признание за целия и усилен труд, спънки и заплахи, които трябваше да понася заради своя пол. Имаше проблем и с възрастта. На 46 години тя беше най-младият директор на ЦРУ в съвременната история. Да е най-младата в нещо не беше новост за нея. Поразителната интелигентност, заедно с ожесточената решителност, и бяха осигурили тя да е най-младата завършила нейния колеж най-младата, назначена във военното разузнаване в централното военно командване, на много доходната позиция в частното разузнаване Блек Ривър в Афганистан и на Африканския рок, където и до ден днешен дори ръководителите на седемте дирекции в ЦРО не знаеха точно къде е била разпределена, кого е командвала или каква е била мисията й. Сега най-после беше само на някакви стъпки от най-високата точка от върха на разузнавателната планина. Успешно беше прескочила всички препятствия, беше заобиколила всеки капан, беше се справила с всички лабиринти, вече знаеше с кого да се сприятелява и на кого да обърне гръб. Беше устояла на безмилостни сексуални инсинуации, слухове за непристойно поведение, истории, че разчита на своите подчинени мъже, които вероятно мислят вместо нея. Във всяка от ситуациите тя побеждаваше. Решително рискуваше в ядрото на лъжите, а в някои случаи беше поваляла техните разпространители. На този етап от живота си тя беше сила, с която трябваше да се съобразяват, и тя справо се наслаждаваше на този факт. Затова отиваше на срещата с президента с леко сърце. В куфърчето й имаше дебела папка с подробно описание на промените, които възнамеряваше да направи в цере. У, за да разчисти ужасната бъркотия, оставена след Карим Ал Джамил, и последващото убийство на нейния предшественик. Не беше чудно, че в от цари пълен безпорядък. Моралът никога не е бил по-нисък и разбира се, в борда, съставен само от мъже директори, имаше негодование, защото всеки от тях смяташе, че трябва да бъде издигнат за директор на ЦРО. Хаосът и ниският морал щяха да се променят и тя имаше един куп инициативи, за да го осигури. Беше абсолютно сигурна, че президентът ще е доволен не само от плановете й, но и от скоростта, с която тя щеше да ги приложи. Разузнавателна организация, важна и критична колкото ЦРУ, не можеше дълго да търпи отчаянието, в което беше потънала. Само антитерористичният черен наблюдателен пост Тифон, продукт на Мартин Линдрос, работеше нормално и за това тя трябваше да благодари на неговия нов директор Сорая Мур. Сорая пое командването незабелязано. Подчинените я обичаха и щяха да я последват до пламъците на Ада, ако тя го поискаше. Що се отнася до останалото ЦРУ, на Вероника се падаше да го излекува, да му вдъхне сили и да му даде по-друго усещане за предназначение. Тя се изненада. Може би шокирана беше твърде силна дума. Когато видя в овалния кабинет не само президента, а също и Лутър Лавъл, царя на разузнаването в Пентагона и неговия заместник генерал Ричард П. Кендъл. Като пренебрегна другите, тя прекуси плюшения син американски Килим, за да се здрави с президента. Беше висока, с издължена шия и елегантна. Пепеляво русата и коса беше подстригана модно и прическата, с която не изглеждаше мъжествена и придаваше делови вид. Носеше тъмно син костюм, обувки с нисък ток, малки златни обици и съвсем лек грим. Заповядай се дни, Вероника, каза президентът. Познаваш Лутър Лавъл и генерал Кендъл. Да. Вероника леко наклони глава. Господа, радвам се да ви видя. Макар, че в думите й нямаше капка истина. Тя мразеше лавал. В много отношения той беше най-опасният човек в американското разузнаване и съвсем не защото зад него стоеше невообразимо могъщият Р. Бът Холидей, министърът на отбраната. Лавал беше жаден за власт, самовлюбен тип, който вярваше, че той и хората му трябва да управляват американското разузнаване хранеше се с война, така, както другите хора се хранеха с месо и картофи. И макар, че никога не успя да го докаже, подозираше, че той стои зад някой от най-зловещите слухове, които се носеха за нея. Той с удоволствие съсипваше репутацията на други хора и се наслаждаваше да стои безцеремонно върху черепите на своите врагове. След Афганистан и после след Ирак Лавал беше поел инициативата, под типично широко обхватната и мрачна рубрика на Пентагона да подготвим бойното поле за идването на войските, да разшири сферата на действие на своето разузнаване и сега неприятно навлизаха в тази на ЦРУ. Сред американските разузнавателни кръгове беше обществена тайна, че той пускаше пипала към оперативните агенти на ЦЕРЕ у и към отдавна установените им международни мрежи. Сега, след като шефът и помазаният му наследник бяха мъртви, в стила на Лавал беше да се опита да заграби територия по възможно най-агресивния начин. Ето защо неговото присъствие и това на любимото му пале задействаха най-сериозно предупредителни звънци в ума на Вероника. Пред бюрото на президента имаше три стола, наредени в неравен полукръг. Два от тях бяха заети. Вероника седна на третия стол, напълно наясно, че ще е обградена от двамата мъже, като не се съмняваше в намеренията им. Тя се засмя на себе си. Ако те смятаха да я сплашат, като я накарат да се чувства притисната, горчиво се заблуждаваха. Но после, когато президентът започна да говори, тя се помоли на Господ след един час този смях да не отеква кухо в главата й. Доминик Спектър бързаше по коридора, докато Борн заключваше вратата на кабинета си. Силно смръщеното изражение, което набраздяваше високото му чело, изчезна в момента, в който видя Борн. «Дейвид, толкова се радвам, че те хванах преди да тръгнеш», каза той въодушевено. После, като обърна специално внимание на придружителката на Борн, добави. И на великолепната Мойра, не по-малко. Както винаги безупречен джентлмен, той се поклони по манера на Европа от стари времена. После пак насочи вниманието си към Борн. Беше дребен мъж, пълен с енергия, независимо, че беше на около 70. Главата му изглеждаше идеално кръгла, увенчана от ореол коса, която лакатушеше от едното до другото ухо. Очите му бяха тъмни и любопитни а кожата смургаво бронзов оттенък. Голямата му уста го правеше да изглежда смътно и комично като жаба, която всеки миг ще скочи от един лилиев лист на друг. Изникна малко тревожен въпрос и се нуждая от мнението ти. Той се усмихна. Виждам, че тази вечер не е подходяща. Удобно ли е да вечеряме утре? Борн разпозна зад усмивката на спектър нещо, което го накара да се замисли. Нещо тревожеше стария му учител. Защо не се срещнем на закуска? Сигурен ли си, че не ти досаждам, Дейвид, но не можа да скрия облегчението, което се разля по лицето му. Всъщност, по-удобно ми е на закуска. Излага Борн, за да улесни спектър. 8 часа. Чудесно. Ще се видим утре. Кимна по посока на Мойра и си тръгна. Истински динамит, каза Мойра. Да да имах професори като него. Борния я изгледа. Колежанските ти години сигурно са били ужасни. Тя се засмя. Не е много по-лоши от това тук, но все пак изкарах само две години преди да избягам в Берлин. Ако си имала преподаватели като Доминик Спектър, щеше да имаш много по-различни преживявания, вярвай ми. Те заобиколиха няколко групички студенти, събрани да клюкарстват или да обменят въпроси за последните си лекции. Прекосиха коридора, излязоха през вратите и слязоха по стълбите до вътрешния двор. Двамата с моя минаха бързо през кампуса по посока към ресторанта, където щяха да вечерят. По край тях на потоци вървяха студенти, забързани по алеите между дърветата и тревните площи. Някъде свираше група в флегматичния, почти скучен ритъм, характерен за колежите и университетите. Небето беше отрупано с облаци, които се носеха отгоре като бързоходни кораби в небесното море. От към задуха влажен зимен вятър. По едно време бях затънал в дълбока депресия. Знаех го, но не исках да го приема. Разбираш какво имам предвид. Единствен професор Спектър влезе в контакт с мен, и успя да пропука черупката, която използвах, за да се защитя. И до ден днешен нямам представа как го направи или дори защо опорстваше. Каза, че е видял мен нещо от себе си. Във всеки случай, поиска да ми помогне. Минаха край покритата с брашлян сграда, където спектър. Сега председател на училището за международни изследвания към Джорджтаун. Имаше кабинет. През вратите влизаха и излизаха мъже в сака от Туит или Рипсено Кадифе, а силно съсредоточените им лица изглеждаха смръщени. Професор Спектър ми даде да преподавам езикознание. Беше като спасителен пояс за давещия се. Онова, от което най-много се нуждаех тогава, беше чувството за ред и стабилност. Честно, не знам какво щеше да се случи с мен, ако не беше той. Единствен разбра, че потапянето в езика ме прави щастлив. Независимо кой съм, единствената постоянна величина за мен остава доброто владеене на езиците. Да учиш език е като да учиш историята отвътре. Той обхваща борбите за етническа принадлежност, религия, компромисите и политиката. От езика може да се научи много, защото е оформен от историята. Междувременно бяха излезли от кампуса и вървяха надолу по 36-та улица към 1789, любим ресторант на Мойра, който се намираше в една федерална сграда. Когато пристигнаха, показаха им маса до прозореца на втория етаж в приглушено, облицовано с ламперия старовремско помещение с свещи, които горяха с ярък пламък по масите, подредени с фини порцеланови чинии и изкрящи кристални чаши. Седнаха един срещу друг и си поръчаха питиета. Борн се наведе през масата и каза с тих глас. Чуй ме, Мойра, защото ще ти кажа нещо, което много малко хора знаят. Самоличността на Борн продължава да ме преследва. Мари се тревожеше, че решенията, които съм принуден да взимам, действията, които трябва да предприемам като Джейсън Борн, накрая ще пресушат всяко чувство в мен и един ден ще се върна при нея и Дейвид Уеб ще си е отишъл завинаги. Не мога да позволя това да се случи. Джейсън, ти и аз прекарахме доста време заедно, откакто се срещнахме, за да разпръснем праха на Мартин. Не усетих дори и намек, че си изгубил някаква част от своята човешка същност. Двамата се облегнаха назад и мълчаха, докато сервитьорът поставяше питиетата пред тях и им подаваше менюто. Щом той се отдалечи, Борн каза. Това ме успокоява, вярвай ми. За краткото време, от което те познавам, започнах да ценя мнението ти. Ти не приличаш на никой друг, когато познавам. Мойра отпи от чашата си и я остави, без да сваля очи от него. Благодаря. Щом идва от теб, това е голям комплимент. Особено след като знам какво означаваше за теб, мари. Борн се втренчи в питието си. Мойра се пресегна през колосаната бяла покривка и докосна ръката му. Съжалявам, вече се оставеш на течението. Той погледна ръката и върху своята, но не се дръпна. Когато вдигна очи, каза: Разчитах на нея за много неща. Но сега откривам, че тези неща ми се изплъзват. Това хубаво ли е или е лошо? Просто е такова, каквото е, отвърна той. Не знам. Мойра видя страданието в изражението му и сърцето й се сви. Само преди няколко месеца го беше видяла да стои до парапета на Клойстърс. Беше се вкопчил в бронзовата урна с праха на Мартин, сякаш не искаше никога да се разделя с нея. Тогава бе разбрала, дори и Мартин да не й беше казал колко много значеха двамата един за друг. Мартин беше твой приятел. Обади се сега тя. Ти си изложи на ужасна опасност, за да го спасиш. Не ми казвай, че не си изпитвал нищо към него. Освен това, както сам призна, вече не си Джейсън Борн. Ти си Дейвид Уеб. Той се усмихна. Тук ме хвана натясно. Лицето й помръкна. Искам да те питам нещо, но не знам дали имам право. Той веднага отвърна на сериозното й изражение. Разбира се, че можеш да ме питаш, Мойра. Давай. Тя си пое дълбоко въздух, после издиша. Джейсън, знам, ти каза, че си доволен в университета и ако е така, добре. Но знам също, че се обвиняваш, задето не успя да спасиш Мартин. Но трябва да разбереш, че ако ти не си могъл да го спасиш, никой не е могъл. Ти даде всичко от себе си, той го е знаел, сигурна съм. И сега аз започвам да се чудя дали не смяташ, че си му изменил, след като вече не си способен да бъдеш Джейсън Борн. Чудя се дали някога ти е хрумвала идеята, че си приел предложението на професор Спектър в университета, за да се отвърнеш от живота на Джейсън Борн. Разбира се, че ми е хрумвала. След смъртта на Мартин, той отново беше решил да обърне гръб на живота като Джейсън Борн на надбягването на мъртвите, река, в която изглежда, имаше толкова много тела, колкото и в ганг. У него винаги се таяха спомени. Тъжните помнеше. Другите сенчестите, които изпълваха пролуките на съзнанието му, сякаш имаха форма, докато не ги приближеше, тогава се отдръпваха като море приотлив. И оставаха само избелелите кости на всички онези, които беше убил или бяха убити заради неговата самоличност. Но със същата сигурност знаеше, че докато диша, самоличността на Борн няма да умре. Погледът в очите му беше изтързан. Трябва да разбереш колко е трудно да имаш две личности винаги във война помежду си. Желая с всяка фибра на съществото си да можех да изрежа едната от себе си. Мой ръказа. Коя ще е тя? Това е най-ужасното. Отвърна Борн. Всеки път, когато си мисля, че знам, разбирам, че не е така. Втора глава. Лутар лавъл беше телегеничен, колкото и президентът, но с една трета по-млад. Имаше сламено руса коса, пригладена назад като на идол от киното на 30-те или 40-те и неспокойни ръце. За разлика от него, генерал Кендал беше с четвъртита челюст и малки кръгли очи, същински дотиквач на снаряди. Беше едър и мускулест. Вероятно беше играл като фулбек в Уисконсин или Охайо. Той погледна към лавал по начина по който тичещият бек поглежда котърбека за инструкции. Фул бацк, ранинг бек, куартер бацк, англ. Постове от нападащия състав в американския футбол. Бел Прев. Лутър, каза президентът. С оглед на това, че ти поиска тази среща, смятам за уместно ти да започнеш. Лавал Кимна, сякаш се разбираше от само себе си, че президентът ще му отстъпи. След скорошното поражение на Цере, У, в което беше проникнато на най-високо ниво и отгоре на всичко беше убит бившият директор трябва да бъдат приложени по-строги мерки за охрана и контрол. Само Пентагонът може да направи това. Вероника се почувства длъжна да скочи, преди Лавал да е взел твърде голяма преднина. Моето мнение е различно, сър, каза тя, като насочи коментара си към президента. Разузнавателната информация, която се събира от хора, винаги е била територия на ЦРУ. Нашите наземни мрежи нямат аналог, както и безчислените ни контакти, които се поддържат от десетилетия. Компетентността на Пентагона винаги е била в електронното наблюдение. Двете се различават и като цяло изискват различна методология и нагласа. Лавал се усмихна толкова победоносно, колкото и по време на интервютата си по Fox TV в шоуто на Лари Кинг. Ще проявя небрежност, ако не отбележа, че пейзажът на разузнаването коренно се промени след 2001 година. Ние сме във война. По мое мнение, това положение на нещата вероятно ще продължи безкрайно и затова Пентагонът наскоро разшири своята сфера на компетентност, като създаде таен персонал на Агенцията за отбранително разузнаване и специални оперативни сили, които провеждат успешни контрразузнавателни мисии в Ирак и Афганистан. С цялото ми уважение, но господин Лавал и неговата военна машина горят от нетърпение да запълнят всеки доловен вакуум или да създадат такъв, ако е необходимо. На господин Лавал и генерал Кендъл им е необходимо ние да вярваме, че сме в постоянно състояние на война, независимо дали това е истина или не. Вероника извади от куфарчето си папка, която разтвори и зачете. Както показва това свидетелство, те систематично са насочвали експанзията на своите отряди за събиране на разузнавателни данни извън Афганистан и Ирак, на други територии. Територии на ЦРУ, често с катастрофални резултати подкупили са информатори и най-малко веднъж са застрашили дълбоко прикрита операция на ЦЕРЕ, у която е вход. След като президентът погледна страниците, които Вероника му подаде, каза. Въпреки, че на това не може да се устои, Вероника от Конгреса, изглежда, са на страната на Лутър. Предоставили са му 25 милиона долара годишно, за да плаща на информатори на място и да върбува наемници. Това е част от проблема, а не решение, категорично заяви Вероника. Тяхната методология е губеща, същата, която се използвали още в управлението на стратегическите служби в Берлин след Втората световна война. Нашите платени информатори отдавна се обръщат срещу нас, сработят за отсрещната страна, подхранват ни с дезинформация. Що се отнася до наемниците, които сме вербували, като талибани и разни други мюсюлмански бунтовнически групи. Те всички до един накрая се обърнаха срещу нас и станаха наши безпощадни врагове. Тя има право, каза президентът. Миналото си е минало, гневно отвърна генерал Кендъл. Лицето му помръкваше с всяка следваща дума на Вероника. Няма абсолютно никакво доказателство, че новите ни информатори или наемниците, които общо са от жизнено важно значение за победата ни в Близкия изток, някога ще се обърнат срещу нас. Напротив, разузнавателните данни, които предоставят, много помогнаха на хората ни на бойното поле. Наемниците по дефиниция са предани на онзи, който плати най-много, каза Вероника. Столетия история от римско време насам доказват това твърдение отново и отново. Цялата тази размяна на реплики не е от значение. Лавал с неудобство се размърда на стола си. Явно не беше предвидил толкова разгорещена защита. Кендъл му подаде досие, което Лавал представи на президента. Генерал Кендъл. И аз прекарахме почти две седмици да подготвим това предложение, как да се преструктурира по-нататъчната работа на ЦРУ. Пентагонът е готов да приложи този план в момента, в който получим вашето одобрение, господин президент. За ужас на Вероника президентът прегледа предложението, после го подаде на нея. Какво ще кажеш за това? Вероника почувства как се изпълва с гняв. Вече бяха подкопали позициите й. От друга страна, отбелязваше това като добър нагледен урок за себе си. Не се доверявай на никого, дори на онези, които привидно са ти съюзници. До този момент беше мислила, че има пълната подкрепа на президента. Фактът, че Лавал, който в края на краищата беше по същество говорител на министра на отбраната Холидей, имаше влиянието да свика тази среща, не трябваше да я изненадва. Но това, че президентът искаше от нея да обмисли поглъщане от Пентагона, беше възмутително и направо казано, плашещо. Без дори да поглежда към предложението, тя изправи рамене. Сър, това в най-добрия случай е неуместно. Възмутена съм от очевидния опит на господин Лавал да разшири разузнавателната си империя за сметка на ЦРУ. От една страна, както обясних, Пентагонът не е подходящ да направлява, камо ли да спечели доверието на огромния ни брой оперативни агенти. От друга страна, този ход може да създаде опасен прецедент за цялата разузнавателна общност. Ако попадне под контрола на въоръжените сили, потенциалът ни за събиране на разузнавателни данни няма да има полза. Напротив, традицията на Пентагона в явното незачитане на човешкия живот, наследството му от незаконни операции, комбинирано с добре документирано финансово разточителство, прави Пентагона изключително лош кандидат да нагазва в чиято и да е друга територия, особено на ЦРУ. Единствено присъствието на президента накара Лавал да сдържи и си. Сър, в ЦРУ цари пълен хаос. Това трябва да се промени незабавно. Както казах, нашият план може да бъде приложен още днес. Вероника издърпа дебелата папка, в която подробно беше описала плановете си за ЦРЛ, стана и я постави в ръцете на президента. Сър, чувствам се длъжна да повторя една от главните теми на предишната ни дискусия. Макар, че съм служила при военните, идвам от частния сектор. ЦРУ се нуждае не само да се отърве от ненужното, но и от свежа перспектива, непокварена от закостенялото мислене, което преди всичко ни докара до това непоносимо положение. Джейсън Борн се усмихна. Да си призная, тази вечер не знам кой съм, той се наведе напред и каза много мило. Чуй ме, искам да извадиш мобилния телефон от чантата си, без никой да види. Искам, да ми се обадиш. Може ли? Мойра задържа очите си приковани в неговите, докато намери телефона си в дамската чанта и натисна съответния бутон за бързо избиране. Неговият телефон звънна. Той се облегна назад и се обади. Говори по телефона така, сякаш от другата страна на линията имаше някой. После затвори и каза. Трябва да тръгвам. Спешно е. Извинявай. Мойра продължи да го гледа. Може ли да се престориш поне малко на разтревожен? Прошепна тя. Остата му провисна. Наистина ли трябва да тръгваш? Каза тя с нормален глас. Веднага, веднага. Борн хвърли няколко банкноти на масата ще ти се обадя. Тя кимна малко объркано, като се чудеше какво е видял или чул той. Борн слезе по стълбите и излезе от ресторанта. Веднага зави надясно, подмина няколко пресечки, после влезе в магазин за ръчно изработена керамика. Като застана така, че да вижда улицата през дебелото стъкло на витрината, той се престори, че разглежда купите и подносите. Навън минаваха хора, двойка младежи, възрастен мъж с бастун, три млади жени, които се смееха. Но мъжът, който седна в задния ъгъл на тяхното помещение точно 90 секунди след като те се настаниха, не се появи. Борн го забеляза още в мига, в който той влезе, и когато попита за маса отзад с лице към тях, вече не се съмняваше. Някой го следеше. Внезапно почувства онази отдавнашна, изнервеща го тревожност, когато Мари и Мартин бяха в опасност. Беше изгубил Мартин, нямаше намерение да изгуби и Мойра. Борн Чийто вътрешен радар беше обхождал салона на втория етаж в ресторанта приблизително на всеки няколко минути, не беше доловил никой друг с подозрителна външност. Затова сега изчакваше в магазина за керамика опашката да се довлече. Щом това не се случи и след пет минути, Борни излезе през вратата и веднага прекуси улицата от среща, като използва светофарите и отражателните повърхности на прозорци и автомобилни огледала. Той прекара още няколко минути в подробно разглеждане на района за всякаква следа от човека на масата отзад. След като се увери, че не се вижда никъде, Борн се върна в ресторанта. Изкачи се по стълбите до втория етаж, но спря в тъмния вестибюл между стъпалата и салона. Ето го мъжът беше на своята задна маса. За всеки случайен наблюдател той изглеждаше, че чете последния брой на Вашингтон, като всеки добър турист, но от време на време. Погледът му се стрелваше нагоре за част от секундата, фокусиран върху Мойра. Борн усети как през него минава лек хлад. Този човек не следеше него. Следеше Мойра. Штом Вероника Харт се появи от най-външния пропускателен пункт на западното крило. Лутър Лавал излезе от сенките и тръгна в крачка с нея. Добра работа, хладно каза той. Следващия път ще съм по-добре подготвен. Няма да има следващ път, отвърна Вероника. Министър Холида е убеден, че ще има. Аз също. Бяха стигнали страничното предверие с купола и колоните. Забързани президентски съветници целостремено минаваха край тях в двете посоки. Също като хирурзи от тях се излъчваше крайна увереност и изключителност, сякаш членуваха в клуб, в който искаш да влезеш и ти. Но това никога нямаше да стане. Къде е личният ти питбул? Попита Вероника. Нищо чудно да души нечи и задник. Ужасно си нахална за човек – чиято работа е да виси на косъм. Глупаво е, да не кажа опасно, господин Лавал, да бъркате увереността с нахалството. Минаха през вратите и слязоха по стълбите до нивото на земята. Светлини от прожекторите изтикваха мрака към краищата на помещението. От външната страна трепкаха уличните светлини. Разбира се, че си права, каза Лавал. Извинявай. Вероника го изгледа доста скептично. Лавал леко и се усмихна. Искрено съжалявам, че стъпихме на криво, това, за което наистина съжалява, мислеше си Вероника, е, че направих него и кендъл на пух и прах пред президента. Съвсем разбираемо, докато тя закопчаваше палтото си, Лавал каза. Вероятно, ние и двамата подхождаме към ситуацията от погрешен ъгъл. Вероника завърза шала си на врата на тяката. Каква ситуация? Рухването на ЦРУ. Съвсем наблизо, зад подсилените бетонни антитерористични прегради, се разхождаха туристи, бъбреха оживено, спираха за кратко, за да направят снимки, после продължаваха за вечеря в Макдоналдс или Бъргър Кинг. Струва ми се, че можем да постигнем повече, ако обединим сили, вместо да сме противници. Вероника се обърна към него. Слушай, приятелче, ти си наглеждай твоето магазинче, а аз ще наглеждам моето. Дадоха ми да върша работа и ще я върша без твоята намеса или тази на министър Холидей. Лично на мен ми писна и се уморих да прокарвате линии все по-далеч и по-далеч, за да се разраства империята ви. Сега и завинаги ЦРУ е забранена зона за вас. Ясно. Лавал направи физиономия, сякаш се канеше да подсвирне. После каза много тихо. Ако бях на твое място, щях да внимавам малко повече. Вървиш по острието на браснач. Една погрешна стъпка, малко колебани и щом паднеш, няма да има кой да те хване. Гласът ти стана твърд, като стомана. А аз се наслушах на заплахите ти, мистер Лавал. Той вдигна яката си да се защити от вятъра. Когато ме опознаеш по-добре, Вероника, ще разбереш, че не използвам заплахи. Правя предвиждение. Трета глава. Яростта на Черно море пасваше на настроението на Леонид. Насред поройния дъжд той стигна до Севастопол от летище Белбек. Севастопол заемаше жадувана част от югозападния край на Кримския полуостров. Тъй като районът беше благословен със субтропичен климат, моретата му никога не замръзваха. Откакто беше основаван от древногръцки търговци с името Херсонес през 422 година преди Христа, Севастопол беше жизнено важен търговски и преден военен пост за риболовни флотилии, а също и за военноморски армади. След опадъка на Херсонес, полуостров на Старогръцки, областта потънала в развалини, докато през 1783 г. не бил основан съвременният град Севастопол като военноморска база и крепост на южните граници на Руската империя. По-голямата част от историята на града беше свързана с неговата военна слава. Името Севастопол в превод от гръцки означава августейши царствен. Името изглеждаше заслужено. Градът беше оцелял след две кървави обсади през Кримската война от 1854-1855 г и Втората световна война, когато 250 дни издържал бомбардировките на тристранния пакт. Макар че градът бил разрушен при два отделни случая и двата пъти се възродил от пепелта. В резултат на това жителите му станали издръжливи, нелекомислени хора. Те презираха ерата на студената война, датираща горе-долу от 60-те години, когато заради военноморската база СССР е постановил Севастопол да стане забранена зона. През 1997 г. руснаците се съгласили да върнат града на Украина, която отново го направила достъпен. Аркадин пристигна на Приморския булевард в късния следобед. Небето беше мрачно с изключение на тънката червеникава линия по западния хоризонт. Пристанището беше претъпкано от рибарски кораби и лъскави военни съдове с стоманени корпуси. Една разбунена вълна се разби в паметника на потопените кораби, възпоменание за отчаяната защита през 1855 г. на града срещу обединените сили на британци, французи, турци и сърдинци. Над фундамент от грубо изсечени гранитни блокове се издигаше 3 метрова коринска колона, увенчана с орел, с широко разперени криле и сведена надолу горда глава, който държеше в човката си лавров венец. Срещу него, забити в дебелата морска дига, се виждаха котвите на руските кораби, които били потопени, за да направят пристанището недостъпно за нахлуващия враг. Аркадин се регистрира в хотел област, където всичко, включително и стените, изглеждаше като направено от хартия. Мебелите бяха покрити с дамаска на противни мотиви, чието цветове се блъскаха като врагове на бойното поле. Струваше му се, че стаята всеки момент може да пламне като факла. Отбеляза си на ум да не пуши в леглото. На долния етаж, в фоето, Аркадин помоли администратора, който приличаше на гризач, да му препоръча място с топла вечеря. После поиска телефонния указател. Взе го и се оттегли на един поиздърбушен тапициран стол до прозореца, от който се виждаше площад Адмирал Нахимов. А там, на великолепен плинт, беше и самият той, героят от предната отбрана на Севастопол, който се взираше в Аркадин с каменно лице, сякаш беше наясно какво предстои. Този град както и много други в бившия Съветски съюз, беше пълен с паметници от миналото. Като хвърли последен поглед към превилите рамене миновачи, които бързаха под проливния дъжд, Аркадин насочи вниманието си към указателя. Името, което Пьотър Зилбер беше издал, преди да се самоубие, беше Олег Шуменко. Аркадин съжаляваше, че не можа да измъкне повече от Зилбер и сега трябваше да прелиства телефонния указател и да търси Шуменко. Той отбеляза петимата изброени, върна указателя на администратора и излезе отвън на вятъра в непрогледния мрак. Първите трима Олег Шуменко не му вършиха работа. Аркадин се престори на близък приятел на Пьотър Зилбер и каза на всеки от тях, че има спешно съобщение от Пьотър и трябва да го предаде лично. Те го погледнаха безучастно и поклатиха глави. Аркадин четеше в очите им, че нямат никаква представа кой е Пьотър Зилбер. Четвъртият Шуменко работеше в Югрев Трансфлот, който поддържаше най-голямата флотилия от хладилни кораби в Украина. Тъй като Югрев Трансфлот беше публична компания, на Аркадин му от известно време само да влезе и да види Шуменко, който беше директор по транспорта. Както навсякъде в бившия Съветски съюз, бюрократичните спънки бяха толкова големи, че спираха почти напълно работата. Аркадин недоумяваше как изобщо нещо се е вършило в обществения сектор. Най-после Шуменко се появи и въведе Аркадин в тесния си кабинет като се извиняваше за забавянето. Той беше дребен мъж, с много тъмна коса, малки уши и ниско чело на неандерталец. Когато Аркадин се представи, Шуменко каза, «Очевидно сте сбъркали човека. Не познавам Пьотър Зилбер». Аркадин провери в списъка си. Остана ми само още един Олег Шуменко. Нека погледна, Шуменко се консултира с списъка. Жалко, че не дойдохте първо при мен. Тези тримата са ми братовчеди. А петият, този, който още не сте видели, няма да ви отполза. Почина. Инцидент по време на риболов преди 6 месеца. Той върна обратно списъка на аркадин. Но не всичко е изгубено. Има още един Олег Шуменко. Макар да не сме роднини, хората винаги ни бъркат, защото имаме едно и също бащино име Иванович. Той няма стационарен телефон. Ето защо постоянно се обаждат на мен. Знаете ли къде мога да го намеря? Олег Иванович Шуменко погледна часовника си. По това време, да. Трябва да е на работа. Той е винар, разбирате ли. Прави шампанско. Ясно ми е защо французите не искат да се разрешава употребата на този термин за вино, което не е произведено в техния регион шампан. Той се подсмихна. И все пак Севастополската винарна произвежда доста добро шампанско. Той изведе Аркадин от кабинета си и го насочи през еднообразни коридори към огромното главно предверие. Познавате ли града, господин Аркадин? Севастопол е разделен на пет района. Ние сме в Гагарински район, наречен на първия космонавт в света Юрий Алексеевич Гагарин. Това е западната част на града. На север е на Химовски район, където са гигантските сухи докове. Вероятно сте слушали за тях. Не, няма значение. В източната част, далеч от водата, е сълско-стопанската част на града. Пасища и лузя, великолепни дори и по това време на годината. Той прекуси мраморния пот и отиде до дълга банка, зад която седяха половин дозина служители и гледаха така, сякаш са имали съвсем малко работа през последната година. От един от тях Шуменко получи карта на града, на която нарисува нещо. После я е подаде на Аркадин и посочи звездата, която беше отбелязал. Тук е винарната. Той погледна навън. Небето се прояснява. Кой знае, докато стигнете до там, може дори да се появи слънце. Борм крачеше по улиците на Джорджтаун в безопасност под прикритието на тълпите колежани и студенти, които кръстосваха кълдаръмената на стилка и търсеха бира. Момичета, момчета. Той дискретно вървеше по петите на мъжа от ресторанта, а мъжът на свой ред следеше Мойра. След като се убеди, че мъжът е по петите и той се отегли и се върна на улицата, откъдето се обади на Мойра. Можеш ли да се сетиш за някой, който ще иска да те следи? Предполагам, че са няколко, каза тя. Първо, моята собствена компания. Споменах ти, че откакто построихме станцията за природен газ в Лонг Бич, ги подгони параноята. Другата може да е едно Холт Енерджи. От 6 месеца ми предлага да стана техен вице-президент. Сигурно искат да знаят повече за мен, за да подсладят предложението си. Други, освен първите две. Не! Борн каза на Мойра, какво иска тя да направи и сега, в нощния Джорджтаун, Мойра го изпълняваше. Винаги са имали навици, тези наблюдатели оценките, малки странности, създадени от безбройните скучни часове, които прекарваха на самотния си пост. Този предпочиташе да е от вътрешната страна на тротуара, за да може бързо да се пъхне в някой вход, ако се наложише. След като вече беше разпознал особеностите на преследвача, време беше да го разкара. Но докато Борн си проправяше път сред множеството и се приближаваше до наблюдателя, той видя нещо друго. Мъжът не беше сам на отсрещната страна на улицата беше заела позиции втора опашка, което беше логично. Ако Мойра решеше да пресече улицата в тази навалица, първият преследвач трудно можеше да я задържи в полезрението си. Тези хора, независимо кои бяха, не се оставяха на случайността. Борн пак се сля с множеството и забави крачка с неговия ритъм. По същото време се обади на Мойра. Тя беше сложила в ухото си своето от устройство, за да отговори на обаждането незабелязано. Борни даде подробни инструкции. После престана да следва наблюдателите. Мой ръчий и Тотил беше изтръпнал, сякаш беше на мушката на наймен убиец, пресече улицата и тръгна към М. Стрит. Главното нещо, което трябваше да помни, както и беше казал Джейсън, беше да се движи с нормална крачка, нито бързо, нито бавно. Джейсън я беше разтревожил с новината, че я следят. Само изглеждаше спокойна. Имаше много хора и от настоящето, и от миналото, които можеха да я следят. Много от тях не спомена, когато Джейсън я попита. И все пак, след като откриването на терминала за природен газ предстоеше толкова скоро, това беше зловещ знак. Тя би искала да сподели с Джейсън разузнавателните данни, които бяха дошли до нея днес, за вероятността терминалът да стане мишена на терористи не на теория, а в действителност. Въпреки това не можеше. Докато Джейсън не стане служител на компанията, беше обвързана със строг договор да не издава на никого извън фирмата никаква поверителна информация. На североизточна 31 улица тя свърна на юг и тръгна към алеята по край канала. На една трета от пътя до пресечката от страната на Мойра имаше дискретна табела с гравирана на нея думата бижу. Тя отвори рубинено червената врата и влезе в новия луксозен ресторант беше от местата, на които блюдата се гарнираха с мус от кафиров олайм и сушен чрез замразяване джинджифил и рубинени перли грепфрут. Като се усмихна мило на управителя, тя му каза, че търси свой приятел. Преди той да успее да провери книгата си за резервации, Мойра му обясни, че приятелят ти е с чието име тя не знае. Беше идвала тук няколко пъти, веднъж Джейсън, така че познаваше разположението. Зад второто помещение имаше къс коридор, срещу дясната стена имаше две унисекс с туалетни. Ако продължеше да върви, а тя направи точно това, отиваше към кухнята, обляна в ярки светлини, с съдове от нераждаема стомана, медни чайници и огромни плотове с нагорещени котлони. Млади мъже и жени сновяха из помещението с военна прецизност, както се стори на моера. Помощник, готвачи, готвачи на топлата храна, разносвачи, сладкарката и нейните подчинени всички под строгите команди на главния готвач. Бяха прекалено съсредоточени в своите задачи, за да обърнат внимание на Мойра. Докато наистина забележат присъствието й, тя вече бе изчезнала през задната врата. В една отдалечена алея, пълна с контейнери за буклук, чакаше такси на Лайт Топ с запален двигател. Тя се качи и таксито потегли. Аркадин шофираше през хълмовете на сълскостопанската част от Нахимовски район, тучна дори и през зимата мина край пъстрите кръпки обработваема земя, опасана от горички с ниски дървета. Небето просветляваше, тъмните, натежали от дъжд облаци вече изчезваха, заместени от високи кълбести облаци, които светеха като жерава на слънчевите лъчи, проникващи от всякъде. Докато приближаваше Севастополската винарна, златисто сияние обгръщаше ширналите се наоколо лузя. По това време на годината, разбира се, нямаше листа или грозде, но извитите подкастрени стъбла като хоботи на слонове живееха свой живот, който придаваше на лузята някаква тайнственост и мистериозен вид. Сякаш заспалите лузи се нуждаеха само от заклинанието на магиосник, за да се събудят. Едра жена на име Етникова се представи като прекия началник на Олег Иванович Шуменко. Явно във винарната началниците нямаха край. Раменете на жената бяха широки колкото и тези на Аркадин, а лицето й беше кръгло, червендалесто. Със следи от злоупотребяване с водка, с необичайно дребни черти, като на кукла. Носеше косата си вързана като руска бабичка от село, но явно беше важна началничка. Щом поиска да узнае какво работи Аркадин, той извади един от многото документи за самоличност, които носеше. Този го определяше като полковник от Украинските служби за сигурност. След като видя служебната му карта, етникова клюмна като неполиван от цвете и му показа къде да намери Шуменко. Следвайки нейните указания, Аркадин тръгна от коридор на коридор. Отваряше вратите наред, надничаше в кабинети, малки стайчки с инвентар, складове и всякакви подобни, след което се извиняваше на обитателите им. Когато Аркадин го откри, Шуменко работеше във ферментационното помещение. Беше тънък като тръстика и много по-млад, отколкото Аркадин си представяше на 30-ти на години. Имаше гъста златиста коса, която стърчеше от главата му като множество петлюви гребени. От един портативен плеер се носеше музика на британската група Кюр. Аркадин беше чувал много пъти песента в московските клубове, но тук, в земеделския край на Крим, му звучеше тревожно. Шуменко стоеше върху тясно мост, че на 4 метра височина, превитнато устройство от нераждаема стомана с размерите на Синкит. Изглежда душеше нещо, вероятно последната партида шампанско което приготвяше. Вместо да спре музиката, Шуменко махна на Аркадин да се качи при него. Без да се колебае, Аркадин изкачи от весната стълба и бързо се метна на мостчето. Неясните леко сладникави миризми на ферментацията погаделичкаха ноздрите му и го накараха енергично да потърка нос, за да не започне да киха. Тренираният му поглед светкавично обходи района в непосредствена близост и запомни най-малките подробности, независимо колко незначителни бяха. Олег Иванович Шуменко, Тъничкият младеж остави на страна папката, върху която си водеше бележки. На вашите услуги. Носеше костюм, който не му прилягаше. Сложи писалката, която използваше в горния си джоб при още няколко подредени там. А вие сте, приятел на Пьотър Зилбер. Никога не съм чувал за него. Но очите му вече го бяха издали. Аркадин се пресегна и усили музиката. Той е чувал за вас, Олег Иванович. Всъщност, вие сте доста важен за него. С фалшива усмивка на лицето Шуменко отговори. Нямам представа за какво говорите. Станала е фатална грешка. Той иска документът да се върне. Шуменко, все още усмихнат, пъхна ръце в джобовете си. Още веднъж трябва да ви кажа. Аркадин го сграбчи, но в дясната ръка на Шуменко се появи самозаряден Геше 18, който сочеше в сърцето на Аркадин. Хеме е в най-добрия случай, прицелът им е приемлив, каза Аркадин. Моля, не мърдай. Който и да си, и не си прави труда да ми казваш име, което при всяко положение ще е фалшиво. Ти не си приятел на Пьотър. Той сигурно е мъртъв. И то може би от твоята ръка. Но дръпването на спусъка е относително трудно. Продължи Аркадин, сякаш не слушаше. Така че това ще ми даде още една десета от секундата. Една десета от секундата е нищо. Само толкова ми трябва. Шуменко се отдръпна, както на Аркадин, му се искаше, към извитата част на контейнера за да си осигури по-безопасна дистанция. Дори да скърбя за смъртта на Пьотър, ще защитавам нашата мрежа с живота си. Той отстъпи по-назад, след като Аркадин направи още една крачка към него. Тук се пада от високо. Затова те съветвам да се обърнеш, да слезеш обратно по стълбата и да изчезнеш в клаката, от която си изпълзял. Докато Шуменко отстъпваше, дясното му стъпало се подхлъзна на петно ферментирала каша, която Аркадин беше забелязал по-рано. Дясното коляно на Шуменко се огъна под него. Раката, която държеше пистолета, се вдигна в инстинктивно движение, за да не загуби равновесие. С една голяма крачка Аркадин влезе в периметъра на своята защита. Замахна да грабне оръжието, но не успя. Юмрукът му удари Шуменко по дясната буза и запокити младежа назад в стената на контейнера, в пролуката между два издадени лоста. Шуменко замахна с ръка в хоризонтална дъга Мерникът върху цефта на пистолета отраска отгоре носа на Аркадин и го разкървави. Аркадин отново замахна към оръжието и превити до изпъкналата стомана на повърхност, двамата мъже се вкопчиха един в друг. Шуменко беше изненадващо силен за толкова слаб човек и добре владееше ръкопашния бой. Имаше подходящ отговор на всяка атака, която Аркадин предприемаше срещу него. Сега бяха много близо един от друг, разделяше ги по-малко от педя. Крайниците им действаха бързо изрязваха ръце, лакти, китки, дори рамене, за да причинят болка или да я сведат до минимум. Постепенно Аркадин, изглежда, започна да надделява над своя съперник. Но с двоен финт Шуменко успя да забие приклада на пистолета в гърлото му. Шуменко натисна навътре, като го използва за опорна точка, за да смачка трахеята на Аркадин. Едната ръка на Аркадин беше приклещена между телата им. С другата той блъсна Шуменко отстрани, но му липсваше опората на Шуменко и ударите му не нанесоха поражение. Когато опита да улучи бъбрека му, Шуменко изви хълбуците си в страни и ръката на Аркадин се отплесна в бедрената кост на Шуменко. Шуменко засили преимуществото си, като прави аркадин над парапета и се опита с приклада на оръжието и торса си да го изблъска от мостчето. Тъмни ивици заплуваха пред погледа на Аркадин. Знак, че мозъкът му започваше да страда от липса на кислород. Беше подценил Шуменко и сега щеше да си плати за това. Той се закашля и се дръпна в опит да си поеме дъх. След това вдигна свободната си ръка към предницата на сакото на Шуменко. На Шуменко сигурно му се стори, че Аркадин прави последен напразен опит да освободи заклещената си ръка. Той изобщо не усети кога Аркадин измъкна писалка от горния му джоб и я заби в лявото му око. Шуменко веднага отстъпи. Аркадин хвана пистолета, падащ от бесилната ръка на ударения. Штом Шуменко се свлече на мостчето, Аркадин го сграбчи за предницата на ризата и коленичи, за да е на едно ниво с него. Документът, каза той. И когато главата на Шуменко започна да се отпуска, каза. Олег Иванович, чуйте ме. Къде е документът? Здравото око на мъжа проблесна. Пълно са сълзи. Остата му се сви. Аркадин го разтресе, докато Шуменко не зави от болка. Къде е? Няма го! Аркадин трябваше да наведе глава, за да чуе шепота на Шуменко заради силната музика. Кюр бяха заместени от Сюкс, после от Баншис. Какво значи няма го? Тръгна по канала. Остата на Шуменко се накъдри в нещо като усмивка. Не това искаше да чуеш, нали, приятелю на Пьотър Зилбер. От здравото му око потекоха сълзи. Тъй като това е краят на линията за теб, наведи се по-близо и ще ти каже една тайна. Той облиза устни, щом Маркадин се съгласи, после повдигна глава и ухапа по месестата част дясното ухо на Аркадин. Аркадин реагира, без да мисли. Той натика дулото на пистолета в устата на Шуменко и натисна спусъка. Почти едновременно с това осъзна грешката си и извика по дяволите на шест различни езика. Четвърта глава. Потънал дълбоко в сенките срещу ресторант Бижу, Борн видя как се появяват двамата мъже. По раздразненото изражение на лицата им разбра, че са изгубили Мойра. Държеше ги по токо, докато двамата се отдалечаваха заедно. Единият от тях се обади по мобилния телефон. Спря за момент да попита нещо колегата си, после продължи разговора по телефона. В този момент двамата вече бяха стигнали М Стрит. Щом приключи разговора, мъжът прибра мобилния телефон. Чакаха на ъгъла и гледаха как по край тях минават девойките на възраст за женене. Борн забеляза, че мъжете не се отпускат, а стоят изправени като бастуни, с ръце от страни, които се виждаха. Изглежда, чакаха да ги вземат. Необходимо позваняване в подобна вечер, когато паркирането беше невъзможно, а трафикът по М-стрит пределно гъст. Борн, който нямаше кола на разположение, се огледа наоколо и видя един велосипедист да приближава северо-западна 31-ва улица от Камалеята край канала. Караше по край водата, за да избегне задръстването. Борн тутък си се озова до него и застана пред колелото. Велосипедистът рязко спря с гневно възклицание. Трябва ми колелото ти, каза Борн. Ами много ясно, че не може човече. Отвърна велосипедистът с тежък британски акцент. Нагъла на 31-а и М, до бордюра, пред двамата мъже спираше черен джип на General Motors. Борн пъхна 400 долара в ръката на велосипедиста, казах веднага. Младежът в миг погледна към парите. После бързо промени мнението си и каза. Заповядай! Щом Борн се качи, той му подаде каската си. Ще останеш доволен, човече. Двамата мъже вече бяха изчезнали вътре в колата и тя навлизаше в гъстия поток автомобили. Борн потегли, като остави зад гърба си недоумяващия велосипедист. Като стигна ъгъла, Борн зави надясно по М. Стрит. Черният автомобил беше на три коли пред него. Борн си проправи път в задръстването и се премести в позиция, в която нямаше да изостава от колата. На северо-западна 30-та улица всички спряха на червен светофар. Борн беше принуден да пусне единия си крак и за това тръгна по-късно, когато колата потегли точно преди светофарът да светне зелено. Джипът израмжа пред другите автомобили и Борн се изстреля напред. Бяла Тойота завиваше от 30-та улица в пряката и се насочваше в дясно от него под прав ъгъл. Борн внезапно се засили, свърна към ъгъла и се качи на тротуара, като избута група минувачи и отнесе серия ругатни. Тойотата гневно изсвири и го пропусна на косъм, докато се люшкаше през средата на М-стрит, Борн успя да вземе добра преднина, тъй като автомобилът се забави от модния трафик, който се разделяше там, където М-стрит и пенсилвания авеню се пресичаха на 29-та улица. Когато приближаваше светофара, видя как колата потегля и разбра, че са го забелязали. Колелото, което предизвика бъркотия и блъсканица на червен светофар, се набиваше на очи, макар че велосипедистът се боеше тъкмо от това. Като направи най-доброто в тази влушаваща се ситуация, Борн обърна внимание на вятъра и последва засилващия се автомобилът по разклона, докато поемаше по Пенсилвания авеню. Задръстването попречи на черната кола да ускори още, а освен това попаднаха на още един червен светофар. Този път Борн беше подготвен, че колата ще тръгне направо. Като криволичеше между автомобилите, той пак засили колелото и прекуси на червено заедно с джипа. Но точно когато навлизаше в следващото кръстовище, една компания пияни тинейджери се изсипаха от бордюра и тръгнаха да пресичат улицата. Те препречиха пътя зад черната кола и вдигнаха такава врява, че или не чуха предупредителния вик на Борн, или не им пукаше. Той беше принуден рязко да свърне вдясно. Предната му гума удари бордюра и колелото се вдигна. Хората пред него се пръснаха, защото то се превърна в насочен снаряд. Борн успя да го удържи в движение, след като се приземи, но просто нямаше на къде да го обърне, без да се забие в друга група хлапета. Натисна спирачките, но без особен ефект. Като се наклони надясно, Борн остави колелото легнало настрани и докато то се влачеше по цимента, съдра десния си крачо. Добре ли сте? Какво се опитвахте да направите? Не видяхте ли червения светофар? Можеше да се убиете или пък някой друг. Заля го буря от гласове, докато минувачите го обграждаха и се опитваха да му помогнат да се измъкне изпод колелото. Борним благодари, докато се изправяше на крака. Той измина няколко стотин метра надолу по улицата, но както се опасяваше, черната кола отдавна беше изчезнала. Като изригна порой от вулгарни ругатни, Аркадин затършува из джобовете на Шуменко, който лежеше и потреперваше на окървавеното мостче във ферментационното помещение на Севастополската винарна. Докато ровеше, се чудеше как може да е такъв глупак. Беше направил точно каквото Шуменко поиска от него, т.е. да го убие. Шуменко по-скоро би умрял, отколкото да разкрие името на следващия човек в мрежата на Пьотър Зилбер. Все пак имаше шанс нещо в личните му вещи да отведе Аркадин по-нататък. Вече беше натрупал малка купчинка монети, банкноти, клечки за зъби и други дреболии разгъна всяко къще хартия, на което попадна, но никоя не съдържаше име или адрес, а само списъци с химикали, вероятно тези, от които винарната се нуждаеше за ферментацията или периодичното почистване на цистерните. Портфелът на Шуменко беше жалка картинка, тъничък като треска. В него имаше избаляла снимка на възрастни мъж и жена, усмихващи се към слънцето и фотоапарата. Аркадин реши, че са родителите на Шуменко презерватив в износена станиолена опаковка, шофьорска книжка, регистрация на автомобил, членска карта за яхт-клуб, полица за дължими 10 000 хривни, малко под 2000 американски долара, две касови бележки, едната от ресторант, другата от нощен клуб, стара снимка на усмихнато младо момиче. Докато прибираше разписките единствените смислени следи, които беше открил, той небрежно подхвърли полицата. На обратната страна, написано с ясен, за женски почерк стоеше името Девра. Аркадин искаше да потърси още, но чу пращене на електроника, а после и вресливия глас на Етникова. Той се огледа и видя старомодна радиостанция, която висеше на каишката си от парапета. Като набута хартийките в джоба си, той забърза по мостчето, спусна се по стълбата и излезе от помещението за ферментация на шампанско. Началничката на Шуменко, Етникова, крачеше към него по лабиринта от коридори, Сякаш беше начало на Червената армия и влизаше във Варшава. Дори от това разстояние, той успя да види смръщеното й лице. За разлика от руските му документи за самоличност, украинските бяха едни хартийки. Щяха да минат повърхностен тест, но всяка проверка би довела до арестуването му. Обадих се на органите на държавна сигурност в Киев. Малко се поровиха за теб, полковник. Тонът на етниково от Сервилен беше станал враждебен. Или който и да си? Тя се наежи като бодливо прасе. Което се готви да атакува. Никога не са чували за. Етникова леко изписка, когато с едната си ръка аркадин затисна устата й и силно я удари в слънчевия сплит. Тя се отпусна в ръцете му като парцалена кукла, и той я повлече по коридора до близкото сервизно помещение. Отвори вратата, натика Етникова вътре и влезе след нея. Просната на пода, тя бавно дойде на себе си. Веднага се развилня сругътни и закани, че ще има ужасни последствия за грубото оскърбление срещу нейната личност. Аркадин не я чуваше, дори не я виждаше. Опита се да отстрани миналото, но както винаги спомените го връхлитаха. Завладяха го, извадиха го от кожата му и също като опият го вкараха в полусънно състояние, което с годините му беше станало познато като брат-близнак. Коленичил на Тетникова, той избягваше ритниците и захапката на челюстай. Издърпа автоматичен нож от кълъв, Пристегнат отстрани на десния му прасец. Когато штракна и извади дългото му тънко острие, лицето на Етникова най-после се сгърчи от страх. Очите й се отвориха и тя изпъшка, като инстинктивно вдигна ръце. Защо го правиш? изплака тя. Защо? Заради това, което ти направи. Какво? Какво съм направила? Аз дори не те познавам, но аз те познавам. Като отблъсна ръцете й, Аркадин се зае с нея. Когато минути по-късно приключи, Погледът му отново се проясни. Пое си дълбоко въздух на пресекулки, сякаш се отърсваше от действието на опойка. Вгледа се в обезглавения труп. После, като си спомни, рит на главата въгъла, затрупан с мръсни парцали. За миг тя се полюшна. Очите му се струваха посивели от възрастта, но по тях беше полепнал само прахоляк и освобождението, което търсеше, пак му се изплъзна. Кои бяха те? попита Мойра. Не успях да разбера. Отвърна Борн. Щеше да е от полза, ако можеше да ми кажеш защо те следяха. Мойра се намръщи. Предполагам, че има нещо общо с безопасността на терминала за природен газ. Седяха един до друг във всекидневната на Мойра. Малка, уютна стая в червена тухлена сграда в Джорджтаун, на Кеймбридж Плейс, близо до Дъмбъртън Олкс. В камината огънят пръщеше и облизваше стените. На масичката за кафе пред тях имаше еспресо и бренди. Диванът с големи извити облегалки и висок гръб беше покрит с плюш и достатъчно дълбок Мойра да се свие на кълбо. Само едно мога да ти кажа, обади се Борн. Тези хора са професионалисти. Има логика, отвърна тя. Всеки конкурент на фирмата ми би наел възможно най-добрите хора. Това не значи непременно, че съм в опасност. Въпреки това, Борн усети още един болезнен спазъм от загубата на Мари. После внимателно, почти благоговейно, потисна това чувство. Още кафе, попита Мойра. Да. Моля, Борни подаде чашата си. Когато Мойра се наведе, лекият пуловър с остро от деколте откри стегнатите й гърди. В този миг тя вдигна поглед и се взря в очите му. В нейните имаше дяволит блясък. За какво мислиш? Вероятно за същото като теб. Той се изправи и се огледа за палтото си. Мисля, че е по-добре да тръгвам. Джейсън. Той се спря. Светлината от лампата придаваше на лицето и златисто сияние. Недей, каза тя. Остани. Моля те. Той поклати глава. И двамата знаем, че това не е добра идея. Само за тази вечер. Не искам да съм сама. След това, което се случи, тя леко потрепери. Преди бях смела, но аз не съм като теб. Преследването ме плаши. Тя му подаде чашата с кафе. Ако така ще се чувстваш по-добре, предпочитам да спиш ето тук. Диванът е доста удобен. Борно гледа топлите жълтеникаво кафяви стени, тъмните дървени штори, Пръснатите тук-там вази и саксии с цветя в ярки тонове. На Махагонов бюфет беше поставена кутийка от ахат с позлатени крака. До нея тиктакаше малък месингов корабен часовник. Снимките на френската провинция през лятото и есента го караха да изпитва и печал, и носталгия. По какво точно, не можеше да каже. Макар, че съзнанието му се мъчеше да улови някой спомен, нито един не изплува. Миналото му беше замръзнало черно езеро. Да, така е. Той взе чашата и седна до Мойра. Тя издърпа една възглавница към гърдите си. Ще говорим ли за това, което избягваме да изречем цялата вечер? Не съм много по приказките. На пълните й устни се изписа усмивка. Кой от двама вина е много по приказките, Дейвид Уеб или Джейсън Борн? Борн се засмя и отпи от кафето си. Ами ако каже, че и двамата, ще трябва да те нарека лъжец. Не можем да си го позволим, нали? Изборът няма да е мой. Тя подпря брадичката на ръката си и зачака. След като Борн не каза нищо повече, Мойра продължи. Моля те, Джейсън, просто ми говори. Старият страх от сближаване с някой пак надигна глава. Но в същото време Борн усети някакво затопляне в себе си. Сякаш смразеното му сърце започваше да се съживява. В продължение на няколко години беше освоил желязно правило да се държи на разстояние от хората. Алекс Конклин беше убит, Мари беше мъртва, Мартин Линдрос не се беше измъкнал от Миран Шах. Всички си бяха отишли, единствените му приятели и първата му любов. Стреснат, осъзна, че не го е привличал никой, освен Мари. Не беше си позволявал чувства, но сега не можеше да им се противи. Дали това беше функция на личността Дейвид Уеб или на самата Мойра? Тя беше силна и самоуверена. Борн разпознаваше у нея сродна душа, човек, който гледаше на света като него, като аутсайдер. Той се взря в лицето й и каза това, което мислеше. Всеки човек, с който се сближа, умира. Тя въздъхна и леко сложи ръка върху неговата. Аз няма да умра. Тъмно кафявите и очи просветваха на светлината от лампата. Така или иначе, не е твоя работа да ме защитаваш. Това беше другата причина, поради която Мойра го привличаше. Беше непримирима, боец, по свой си начин. Тогава ми кажи истината. Наистина ли си щастлив в университета? Борн се замисли за момент, раздиран от вътрешни противоречия. Мисля, че съм. След кратка пауза добави: Мислех, че съм. В живота му Мари беше златна светлина, но Мари вече я нямаше и този живот беше останал в миналото. След като тя си отиде, Борн беше принуден да се изправи пред ужасния въпрос. Какво е Дейвид Уеб без нея? Вече не беше семейен човек. Сега виждаше, че е бил в състояние да отглежда децата си само с нейната любов и подкрепа. И за първи път осъзна какво действително означаваше оттеглянето му в университета беше опитал да си възвърне този златен живот, който имаше с Мари. Не искаше да разочарова не само професор Спектър, но и Мари. За какво мислиш? Нежно попита Мойра. За нищо, отвърна той. Абсолютно нищо. Тя го погледна внимателно. После кимна. Добре тогава. Изправи се, наведе се и го целуна на побузата. Ще приготвя дивана. Няма нужда, само ми кажи къде е шкафът с спалното бельо. Тя му посочи. Ето там. Борн кимна. Лека нощ, Джейсън. Ще се видим сутринта. Но рано. Трябва. Знам. Да закусваш с Доминик Спектър. Борн легна по гръб с едната ръка под главата си. Беше уморен и сигурен, че ще заспи веднага. Но и един час след като изгаси лампите, сънят му изглеждаше безкрайно далеч. От време на време, червено-черните останки от огъня се стрелваха и леко се разпадаха от само себе си. Той се взираше в ивиците светлина, които се процеждаха през широките дървени штори, с надеждата, че ще го отведат на далечни места, което в неговия случай означаваше в миналото му. В известен смисъл беше като сампутирана ръка, още я чувстваше, макар да беше отрязана. Усещането, че спомените са на косъм от способността му да ги извика, беше владяващо, като сърбеж, който не можеше да облегчи. Често му се искаше да не си спомня абсолютно нищо, и това беше една от причините предложението на Мойра да е толкова примамливо. Мислеше, че новото начало, без товара на тагата и липсата, е голямо предимство. Това противоречие никога не го напускаше, заемаше голяма част от живота му, независимо дали е Дейвид Уеб или Джейсън Борн. И все пак, дали му харесваше или не, неговото минало беше там и го чакаше като вълк в нощта, само да успееше да прескочи мистериозната бариера, която мозъкът му беше издигнал. Не за първи път се чудеше какви други ужасни травми са го сполетели в миналото, че да накарат мозъка му да се защити от тях. Фактът, че отговорът се тееше в неговия собствен ум, смразяваше кръвта му, защото това беше неговият личен демон. Джейсън, вратата към стаята на Мойра беше отворена. Силното му зрение успя да различи и в мрака фигурата й, която бавно вървеше към него с боси ходила. Не можах да заспя, каза тя с дрезгав глас спря на няколко стъпки от мястото, на което беше легнал. Носеше копринен индийски халат, завързан на кръста, под който личаха сочните извивки на тялото й. За кратко двамата останаха смълчани. «Преди малко те излъгах», каза тихо тя. «Не искам да спиш там». Борн се повдигна на лакът. И аз излъгах. Мислех за това какво съм имал някога и как отчаяно се опитвах да се хвана за него. Но него го няма, Мойра. Изчезна завинаги. Той изпъна единия си крак. Не искам да те изгубя. Тя леко помръдна и един сноп светлина улови проблясъка на сълзи в очите й. Няма, Джейсън. Обещавам ти. Отново потънаха в мълчание. Този път толкова дълбоко, сякаш бяха единствените останали на света хора. Накрая Борн подаде ръка и Мойра се приближи към него. Той стана от дивана и я е прегърна. Мойра ухаеше на лимон и здравец. Борн прокара ръце през гъстата и коса и я е прегърна. Лицето й се изви към него и устните им се долепиха а от сърцето му се откърти още един слой лед. След малко той отпусна ръцете си и отстъпи назад. Тя развърза колана, халатът се разтвори и се смъкна от раменете й. Голата и плът светеше с тъмно златисто сияние. В тялото й нямаше нищо, което той да не харесва. Сега тя пое ръката му и го поведе към леглото, където настървено се строполиха един върху друг. Борн сънуваше, че стои на прозореца в спалнята на мойра и се взира през дърваните штори. Светлината от уличните лампи падаше по тротуара и на стилката и хвърляше дълги полегати сенки. Докато гледаше, една от сенките се изправи от паважа, тръгна право към него. Сякаш беше жива и можеше да го види през широките дървени летви. Борн отвори очи, без да може да преодолее границата между съня и будното съзнание. Сънят изпълваше ума му. Усещаше как сърцето му бие в гърдите по-силно, отколкото трябва в момента. Ръката на Мойра лежеше върху бедрото му. Отмести и тихо се изтърколи от леглото. Гол отиде на пръсти във всекидневната. В камината се стелеше студената сива пепел. Корабният часовник с тиктака не приближаваше 4 часа сутринта. Точно както в съня си, Борн се загледа в ивиците улична светлина и надникна. И също като в съня му светлините хвърляха полегати сенки по тротуара и настилката. Нямаше и преминаващи коли. Всичко беше тихо и неподвижно. Нужни му бяха само минута или две, за да усети движението. Беше незначително, мимолетно, сякаш някой изправен беше понечил да се отпусне от единия върху другия си крак, но после се отказа. Борни изчака да види дали движението ще се повтори. Вместо това на светлината се очерта облаче издишен въздух и почти моментално се изпари. Той бързо се облече. Избягвайки и входната, и задната врата, той се измъкна от къщата през един страничен прозорец. Беше много студено. Задържадаха си, за да не излезе пара и да издаде присъствието му, както беше станало с наблюдателя. Спря се преди ъгъла на сградата и предпазливо надникна иззад тухлената стена. Успя да види извивката на нечия рамо, но толкова ниско, че можеше да се сбърка наблюдателят с дете. Във всеки случай не беше помръднал. Като се сля отново с сенките, Борн тръгна по 30-та улица и зави наляво по Дент Плейс, която беше успоредна на Кеймбридж Плейс. Когато стигна края на пресечката, зави наляво по Кеймбридж при пряката на Мойра. Сега можеше да види къде е застанал наблюдателят и се сви между две паркирани коли почти срещу къщата на Мойра от другата страна на улицата. Внезапен порив на влажен вятър накара наблюдателя да се свие и той скри глава между раменете си като костенурка. Борн използва момента да пресече улицата и се придвижи по край сградата бързо и тихо. Наблюдателят го забеляза твърде късно. Той още обръщаше глава, когато Борн го сграбчи за раменете от към гърба и го тръшна върху капака на паркираната кола. Светлината го гря. Борн видя черното му лице и разпозна чертите за част от секундата. Веднага изправи младия мъж и го избута обратно в сенките, където беше сигурен, че няма да ги видят други любопитни очи. Боже Господи, Тайрон, каза той, какво правиш тук, по дяволите? Не мога да ти кажа. Тайрон беше сърдит, вероятно защото го бяха разкрили. Какво значи не можеш да ми кажеш? Подписах споразумение за поверителност. За това. Борн се наваси. Дерон не би те накарал да подпишеш такова нещо. Дерон беше фалшификаторът, който Борн използваше за всички документи и понякога за уникални нови технологии или оръжия, с които Дерон експериментираше. Дон До вече не работи за Дерон, кой те накара да подпишеш споразумението, Тайрон. Борн го хвана за реверите на Сакото. За кого работиш? Нямам време да играя игрички с теб. Отговори ми. Не мога. Тайрон можеше да проявява магарешки и над, когато искаше, страничен ефект от това, че беше израснал по улиците на североисточните бедняшки квартали на Вашингтон. Но сигурно мога да те заведа сам да се убедиш. И той поведе Борн по алеята зад къщата на Мойра и спря до един най-обикновен черен шевролет. Като остави Борн, Тайрон почука на прозореца на шофьора. Стъклото се спусна. Борн се приближи и бутна Тайрон настрани, за да погледне вътре. Това, което видя, удиви дори и него. Човекът, който седеше зад волана, беше Сорая Мур. Пета глава. Наблюдаваме я вече от десетина дни, каза Сорая. Церео? Попита Борн. Защо? Седяха в шевролета. Сорая беше включила двигателя, за да се постопли. Беше пратила Тайрон да си ходи, макар да беше ясно, че той иска да я охранява. Според Сорая, сега той работеше за нея на неофициална длъжност, в някакъв личен екип за тайни операции. Знаеш, че не мога да ти кажа това. Не, Тайрон не може. Ти можеш. Борн беше работил с Сорая, когато подготвеше мисията си да спаси Мартин Линдрос, основателят и директорът на Тифон. Тя беше от малкото хора, с които беше работил на терен и двата пъти в Одеса. Предполагам, че мога, призна Сорая. Но няма защото излиза, че ти и Мойра, Тревър, имате интимна връзка. Тя седеше, загледана през прозореца към безучастния блясък на улицата. Големите и тъмно сини очи и масивният нос бяха най-важното в нейното самоуверено арабско лице с цвят на канела. Когато пак се извърна, Борн видя, че не е доволна, задето е принудена да издаде информация на ЦРУ в града има нов шериф, каза Сорая. Името е Вероника Харт. Някога чувала ли си за нея? Не, нито пък някой друг. Тя свира мене. Съвсем сигурна съм, че това е бил въпросът. Тя идва от частния сектор Блек Ривър. Президентът реши да назначи някой нов с дълга метла, за да оправи кашата, която всички забъркахме с събитията, довели до убийството на стария. Какво представлява? Рано е да се каже, но за едно мога да се обзаложа. Тя ще е дяволски по-добра от другия вариант. Който е? Министърът на отбраната Холидей от години вече се опитва да разшири кралството си. Действа чрез Лутър Лавал, царят на разузнаването в Пентагона. Според слуховете Лавал се е опитал да отмъкне директорския пост от Вероника Харт. И тя е победила Борн Кимна. Това говори нещо за нея. Сорая извади пакет цигари Ламбърт и Бътлър, почука една да излезе и я запали. Кога започна това? Попита Борн. Сорая свали своя прозорец до някъде и издише дима в чезнещата нощ. В деня, в който ме направиха директор на Тифон. Поздравление! Той се облегна назад впечатлен. Но сега вече имаме още по-голяма загадка. Защо директорът на Тифон е с наблюдателен екип в 4 часа сутринта? Според мен тази работа е за някой много по-долустоящ в варигата на ЦРУ, така щеше да е при други обстоятелства. Сорая дръпна от цигарата и пак издише дима през прозореца. После хвърли това, което беше останало от цигарата и се извърна към Борн. Моята нова шевка ми каза сама да ръководя операцията. Това и правя. Какво общо има цялата тази тайна работа с Мойра? Тя е цивилна. Може би е, каза Сорая. А може и да не е. Огромните й очи изгледаха Борн да видят реакция. Разрових си изкупищата имейли между офисите и записите на телефонни разговори през последните две години. Попаднах на някои наредности и ги предадох на новата директорка. Тя млъкна за момент, сякаш не беше сигурна дали да продължи. Проблемът е, че наредностите засягат личната кореспонденция на Мартин Смойра. Искаш да кажеш, че е издавал класифицирани тайни на ЦРУ, Честно казано, не сме сигурни. Комуникацията не беше непокътната. Трябваше да се събира парче по парче и електронно да се усилва. Някои думи бяха изопачени, други разместени. Обаче беше ясно, че си сътрудничат в нещо, което заобикаля нормалните канали на ЦРУ. Тя въздъхна. Възможно е той просто да е помагал с секретни материали за Next Gen Energy Solutions. Но особено след многобройните нарушения на секретността от които Церео напоследък пострада, Харти ясно заяви, че не можем да си позволим да пренебрегнем вероятността, тя да работи тайно за някаква друга единица, абсолютно неизвестна за Мартин. Искаш да кажеш, че го е използвала за разузнаване. Трудно ми е да повярвам. Точно така. Сега знаеш, защо не исках да ти казвам за това. Бих искал да видя тази комуникация лично. За нея трябва да видиш директорката, което съвсем честно не бих ти препоръчала. В ЦРУ още има оперативни агенти на високо ниво, които обвиняват теб за смъртта на Стария. Това е абсурдно, каза Борн. Нямах нищо общо със смъртта му. Сорая прокара ръка през гъстата си коса. Ти беше човекът, който доведе Карим Алджамил обратно в ЦРУ, като го мислеше за Мартин Линдрос. Той изглеждаше точно като Мартин, говореше точно като него. Ти гарантира за него. Така направиха и сумата ти психиатри в ЦРУ. Ти си лесна мишена за ЦРУ. Роб Бат, който наскоро беше повишен в заместник директор, е водачът на група, убедена, че ти си шизофреник и ненадежден агент-изменник. Само ти казвам, Борн затвори очи за момент. Беше чувал да се правят подобни изявления срещу него много пъти. Пропусна още една причина, поради която съм лесна мишена. Аз съм наследство, останало от епохата на Алекс Конклин. Стария му имаше доверие. Но някой друг едва ли предимно, защото никой не знаеше какво прави, особено с програмата, която ме създаде. Още една причина за теб да останеш в сянка. Борн погледна през прозореца. Имам среща за закуска рано сутринта. Когато Борн понечи да излезе от колата, Сорая сложи ръка на рамото му. Стой настрани от това, Джейсън. Това е моят съвет. Оценявам загрижеността ти. Той се наведе към нея и леко я целуна по бузата. После тръгна да пресича улицата. Миг по-късно изчезна в мрака. Щом се скри от погледа на Сорая, Борн отвори мобилния телефон, който беше задигнал от нея в момента на целувката. Той бързо откри номера на Вероника Харт и се свърза с него. Чудеше се дали я изтръгва от съня. Но когато тя отговори, звучеше съвсем будна. Как върви наблюдението? Имаше плътен, топъл глас. Точно за това искам да говорим. Тя замълча само за миг, преди да отговори. Кой се обажда? Джейсън Борн. Къде е Сорая Мур? Сорая е добре, директоре. Просто се нуждаех от начин да се свържа с вас, след като наруших наблюдението и бях съвсем сигурен, че Сорая няма да ми каже охотно. Затова откраднахте телефона и искам да се срещна с вас, каза Борн. Той нямаше много време. Всеки момент Сорая можеше да потърси телефона си, щеше да разбере, че го е отмъкнал и да тръгне след него. Искам да видя уликата, която ви накара да заповядате следенето на моя ретребър. Не приемам охотно да ми казват какво да правя, особено агент-изменник. Но вие ще се срещнете с мен, директоре, защото аз съм единственият с достъп до Мойра. Аз съм вашата гореща следа, по която ще разберете дали тя наистина е издънка или вие гоните вятъра. Смятам да се придържам към изпитания начин. Вероника Харт, която седеше в новия си кабинет с Роб Бат, произнесе беззвучно името Джейсън Борн на своя заместник. Но не можете, каза Борн в ухото й. След като разкрих следенето, ви гарантирам, че Мойра ще изчезне от погледа ви. Харт се изправи. Освен това, не реагирам добре на заплахи. Нямам нужда да ви заплашвам, директоре. Просто ви излагам фактите. Бат изучаваше изражението й, както и нейните отговори, в опит да схване разговора. Работеха без прекъсване, откакто Харт се беше върнала след срещата с президента. Бат беше изтощен и на ръба да си тръгне, но това обаждане силно го заинтригува. Вижте, каза Борн. Мартин ми беше приятел. Той беше герой. Не искам да се петни репутацията му. Добре, отвърна Харт. Елате в кабинета ми по-късно тази сутрин, да кажем около 11. Няма да стъпя в штаба на Цере, указа Борн. Ще се срещнем тази вечер в пет на входа на галерия Фриер. Ами ако аз... Но Борн вече беше прекъснал връзката. Когато Борн се върна, Мойра беше станала, облечена в своята мека индийска роба. Тя беше в кухнята и приготвяше прясно кафе. Погледна го без коментар. Беше по-проницателна, за да пита за неговите идвания и заминавания. Борн свали палтото си. Само проверявах района за опашки. Тя се спря. И открили някакви. Тихо като в гроб. Той не вярваше, че Мойре е изцеждала от Мартин разузнавателни данни на ЦРУ, но прекомерното чувство за сигурност, за потайност, втълпено му от Конклин, го предупреди да не й казва истината. Тя видимо се успокои. Това е облегчение и като сложи чайника на котлона, каза. Имаме ли време за почаше заедно? През шторите се процеждаше сивкава светлина, която от време на време се съживяваше от автомобилите, които плъзнаха по улицата. Някой за кратко повиши глас и излая куче. Утрото беше настъпило. Двамата стояха един до друг в кухнята. Между тях на стената висеше часовник котка и вулгарните му котешки очи и опашка мърдаха напред-назад, докато времето минаваше. Джейсън, кажи ми, че не само общата самота и тага ни мотивираха. Когато я прегърна, той усети как през тялото й минава лека тръпка. Престоят за една нощ не е в стила ми, Мойра. Тя сложи глава на гърдите му. Борно отметна косата от бузата й. Точно сега не ми се пие кафе. Тя се притисна в него. Нито на мен. Професор Доминик Спектър разбъркваше за харта в силния турски чай, който винаги носеше със себе си, когато Дейвид Уеб влезе в ресторант «Уандерлейк» на Северозападна 36-та улица. Помещението беше облицовано с дървена ламперия, на масите имаше дървени табли, неподходящите столове бяха серийно производство. По стените бяха наредени фотографии на дървари и просеки от сушата зад Северозападния бряг на Тихия океан, а между тях имаше истински дърварски сечива куки на пиви, ченгели за дялани трупи, разцепващи брадви и уреди за товаране на дървесина. Мястото беше любимо на студентите целогодишно заради работното време, ефтината храна и неизбежната асоциация с песента на дърваря на Монти Пайтън. Борн си поръча кафе веднага, щом седна. Добро утро, Дейвид. Спектър вирна глава като птица, кацнала на жица. Изглеждаш така, сякаш не си спал. Кафето беше точно каквото Борн го харесваше Силно, черно, без захар. Имах много да мисля. Спектър вдигна глава. Дейвид, какво има? Мога ли да помогна с нещо? Вратата ми винаги е отворена. Благодаря ви. Винаги съм го ценил. Виждам, че нещо те тревожи. Каквото и да е, заедно можем да се справим. Сервитьорът, облечен в бархет на риза на червени карета, дънки и бутуши Тимбърленд, остави менютата на масата и се отдалечи. Става дума за работата ми. Не е ли подходяща за теб? Професорът разпери ръце. Предполагам, че ти липсва преподаването. Добре, ще те върнем обратно в аудиторията. Опасявам се, че е по-сериозно от това. След като той не продължи, професор Спектър се покашля. Забелязах известно безпокойство от теб през последните няколко седмици. Може ли да има нещо общо с това? Борн кимна. Мисля, че се опитвах да си възвърна нещо, което не може да бъде хванато. Да не се тревожиш, че ще ме разочароваш, момчето ми. Спектър потърка брадата си. Знаеш ли, преди години, когато ми каза за самоличността на Борн, аз те посъветвах да потърсиш професионална помощ. Толкова сериозна душевна схизма неизбежно натрупва напрежение в личността. Търсил съм помощ преди. За това знам как да се справям с напрежението. Не се съмнявам в това, Дейвид. Спектър замълча. Или трябва да те наричам Джейсън. Борн продължи да пие кафето си и не отговори. Много ще се радвам да останеш. Джейсън, но само ако това е добре за теб. Мобилният телефон на Спектър забръмча, но той не му обърна внимание. Разбери, искам само това, което е най-добро за теб. Но животът ти е в драстичен катаклизъм. Първо смъртта на Мари, после загубата на най-добрите ти приятели. Телефонът му е отново забръмча. Мислех, че се нуждаеш от убежище, каквото винаги ще имаш тук. Но ако си решил да заминеш, Спектър погледна номера, който светеше на екрана му. Извинявай за момент. Той вдигна телефона и се заслуша. Сделката не може да приключи без това. Той кимна, дръпна телефона от ухото си и каза на Борн. Трябва да взема нещо от колата си. Моля те, поръчи и за мен. Бъркани яйца и черен препечен хляб. Той стана и излезе от ресторанта. Неговата хонда беше паркирана точно отсреща на 36-та улица. Спектър беше стигнал средата на улицата, когато от някъде изникнаха двама мъже. Единият го сграбчи а другият го удари няколко пъти по главата. Черен кадилак изкърца и спря зад тримата, а Борн вече беше скочил и тичеше. Мъжът пак удари спектър и рязко отвори задната врата на колата. Борн грабна една кука за трупи и изкочи от ресторанта. Мъжът натика спектър на задната седалка на кадилака и скочи вътре до него. А първият се пъхна отпред на мястото до шофьора. Кадилакът потегли точно когато Борн стигна до него. Едва му стигна времето да замахне и забие куката в колата, преди да изгуби почва под краката си. Целеше се в покрива, но внезапното засилване на кадилака стана причина вместо това куката да се забие в задния прозорец. Острият край успя да се втъкне в горната част на задната седалка. Борн преметна краката си, които се влачеха, върху капака на багажника. Задното обезопасено стъкло беше напълно натрошено, но тънкият слой пластмаса. Вмъкнат между стъклените пластове все още го задържаше. Штом шофьорът започна да движи колата като обезумял напред назад, за да изтика борн. От стъклото се откъртиха парченца и на борн му ставаше все по-трудно да се задържи на кадилака. Колата ускори още по-опасно през все по-згъстяващото се движение. После кадилакът профучазат един нагъл така рязко, че на Борн му секна дъхът, изхлузи се от капака на багажника и сега тялото му се блъскаше в калника от страната на шофьора. Обувките му се удариха в настилката толкова силно, че едната се разпра. Преди да успее да си възвърне поне малко равновесието, чорапът и кожата му се свлякоха от петата. Като използва опората на строгованата дървена дръжка на куката, той повдигна краката си обратно върху багажника. Но тогава шофьорът завъртя кадилака така, че Борн почти напълно изпадна от колата. Ходилата му се удариха в кофа за буклук и я запратиха да се търкаля надолу по тротуара, а ужасените пешеходци панически се разпръснаха. Болката го прониза и това може би щеше да го довърши, но шофьорът не можа да продължи повече въртенето на кадилака. Трафикът го принуди да изправи траекторията на колата. Борн използва момента да се метне обратно върху багажника. Десният му юмрук се заби през струшения заден прозорец, като търсеше по-сигурно място за хващане. Колата отново набираше скорост, докато подминаваше последните скупчени в местното задръстване коли, и се добра до завоя на автострадата Уайтхърст. Борн подви крака под себе си и се подпря на колене. Докато влизаха в сянката под моста Франсис Скот Ки, мъжът, който беше натикал спектър на задната седалка, пъхна пистолет, та сред 140 през пролуката в щупеното стъкло. Дулото на оръжието се насочи към Борн, докато мъжът се готвеше да стреля. Борн пусна дясната си ръка, сграбчи китката на мъжа и рязко я дръпна, като извади целия пистолет във въздуха това движение изтика назад ръкавите на сакото и ризата на мъжа. От вътрешната страна на ръката Борн видя любопитна татуировка. Три конски глави, обединени от човешки череп в центъра. Той блъсна с дясното си коляно лакътя в сгъвката и в същото време удари ръката в рамката на колата. Чу се силно изпукване, коста се счупи, ръката се отвори и пистолетът изхвърча. Борн се опита да го хване, но не успя. Кадилакът свърна в лявото платно и куката, като разпра на задната седалка, беше изтикана от Борн. Той се вкопчи с две ръце в щупената ръка на стрелеца и я използва като опора да се вмъкне през струшеното задно стъкло с краката напред. Намести се между мъжа с щупената ръка и спектър, който се беше свил на кълбо до лявата врата. Мъжът на мястото до шофьора коленичеше върху седалката и се извърна към Борн. Той също имаше Таурус и се прицели в Борн. Борн сграбчи мъжа до себе си, Завъртя тялото му така, че куршумът проби брадата му и моментално го уби. Борн незабавно блъсна трупа към въоръжение на предната седалка. Мъжът удари трупа в рамото, за да го отмести, но само го стовари върху шофьора, който беше засилил колата и изглежда. Беше съсредоточен единствено да криволичи и да се измъква между другите автомобили. Борн удари си и умрук въоръжение по носа. Плисна кръв, мъжът загуби опора в коленете и се блъсна в таблото на колата. Борн понечи да се възползва от предимството си, но в този момент мъжът насочи пистолета към спектър. Дръпни се, изкрещя той. Или ще го убия. Борн прецени ситуацията. Ако тези хора искаха да убият спектър, щяха да го застрелят още на улицата. След като го бяха отвлекли, значи сигурно им трябваше жив. Добре. Незабелязано от въоръжение, дясната ръка на Борн се зарови и с на задната седалка. Щом вдигна ръце, Борн тръсна пълна шепаста кълца в лицето на въоръжение. Ръцете на мъжа инстинктивно се вдигнаха и Борн го удари два пъти с мазолестата част на ръката си. Въоръженият измъкна нож за ръкопашен бой, зловещото острие стърчеше между второто и третото кокълче на юмрука му. Замахна право към лицето на Борн. Борн се сви, острието го последва и щом се приближи още, Борн отблъсна юмрука странично в главата на въоръжение. Главата на мъжа се разби в рамката на задната врата. Борн чу как вратът му изхрущя и се счупи. Мъжът облещи очи и се свлече до вратата. Борн уви ръката си около врата на шофьора и я заклещи, като силно го дръпна назад. Шофьорът почна да се задушава. Мяташе глава напред-назад, като опитваше да се освободи. През това време колата криволичеше от едно платно в друго. Щом изгуби съзнание, криволиченето стана по-опасно. Борн се покатери над седалката, като избута шофьора долу пред седалката му – за да може да се вмъкне зад волана. Но макар да можеше да върти волана, тялото на шофьора блокираше педалите. Кадилакът вече беше неконтролируем. Блъсна една кола в лявото платно и отскочи в дясното. Вместо да се бори срещу последвалото завъртане, Борн зави в същата посока. Тогава изключи лоста от скорост. Внезапно трансмисията спря. Двигателят вече не се захранваше с гориво. Сега проблемът беше огромната набрана скорост. Насочи се надясно, с друсане качи колата на бордюра и влезе в огромен паркинг, който се простираше между автострадата и река Потомък. като удари странично един паркиран джип, а по-нататък се килна надясно в посока към водата. Борн на отпуснатото тяло на изгубилия съзнание шофьор с босия си ляв крак и най-после намери педала на спирачката. Колата забави ход, но недостатъчно. Все още се движиха към Потомък. Силно завъртя волана надясно и гумите на кадилака извистяха, докато Борн се опитваше да извърти колата от ниската бариера, която отделяше паркинга от водата. Щом предният край на кадилака се вдигна над бариерата, Борн силно натисна педала на спирачката до пода и колата спря с една част на тръба. Залюля се несигурно напред-назад. Спектър, още свит на задната седалка зад Борн, тихо изохка. Десният ръкав на сакото му Стоит беше опръскан с кръв от щупения нос на неговия похитител. Докато се опитваше да удържи кадилака, да не падне в потомък, Борн усети, че предните колела са още върху бариерата. Даде колата на заден ход. Кадилакът се стрелна назад и се удари в друга паркирана кола, преди Борн да успее да превключи обратно на нулева предавка. Отдалеч чуваше колебливия вой на сирени. «Професоре, добре ли сте?» Спектър и стена – но поне гласът му беше по-отчетлив. Трябва да се махаме от тук. Борн освобождаваше педалите от краката на задушение. Тази татуировка, която видях върху ръката на стрелеца. Без полиция. Успя да промълви дрезгаво той. Можем да отидем на едно място. Ще ти кажа. Борн излезе от Кадилака, после помогна на Спектър да се измъкне. Стигна, накуцвайки до друга кола, изчупи прозореца и слакът. Полицейските сирени се чуваха по-близо. Борн се вмъкна вътре, запали с съединение на жиците и двигателят на колата с покашляне се съживи. Отключи вратите. В мига, в който професорът се вмъкна на седалката до него, Борн потегли на изток към автострадата. Възможно най-бързо се измести в лявото платно. После рязко зави наляво. Колата прескочи средния бордюр и той ускори вече в западна посока, противоположна на тази, от която се чуваха сирените.